уча. Сама сред текстовете имах възможност да размишлявам върху заседанието на съвета от предния ден. Трудно ми беше да повярвам, че експедиция от такова значение може да се проведе, без да се знае местонахождението на пещерата. Дори един средноинтелигентен първокурсник би разбрал, че дадена експедиция не може да се смята за успешна без пълни картографски данни. Без прецизното географско местоположение на целта, бъдещите учени по никакъв начин не биха могли да повторят мисията. Накратко, без карта не можеше да има никакви солидни доказателства за съществуването на пещерата. Нямаше да съм толкова чувствителна относно наличието на карта, ако не бяха годините ми със семейство Волко, чието изследвания на картографията и на геоложките образования граничеха с мания. Колкото и много да разчита един учен на повторение за потвърждаване на даден експеримент, проучванията на семейство Волко на геологията преди потопа проистичаше от страста им за прецизно, конкретно възпроизвеждане на предишни експедиции. Чисто научните дискусии за минералите и скалните образования, вулканичната дейност, образуването на наноси, почвеното разнообразие и кръстовата топография не оставяха никакво съмнение, че са пределно академични в своите методи. Не можеше да. 152. Има грешка. Ако е съществувала карта, доктор Рафаел щеше да я открие. И да пресъздаде пътешествието стъпка по стъпка, камък по камък. След изгрев слънце леко почуках на вратата на доктор Серафина и като чух гласи кратко, отворих. За моя изненада, Габриела беседнала. Заедно с преподавателката ни на тапицирано сиркочервена куприна канапе, пред тях имаше сервиз за кафе. Видях, че двете са потънали в разговор. Нямаше и помен от тревожната Габриела от предната нощ. Вместо това заварих Габриела аристократката, парфюмирана и наподрена, и безупречно облечена, косата и кратко сресана и лъскаво черна. Още веднъж бях победена от Габриела и неспособна да скрия изумлението си, останах на прага, сякаш не знаех къде ми е мястото. Какво ти става, Селестин? Попита доктор Серафина с раздразнителна нотка в гласа. Ела при нас. Бях влизала в кабинета на доктор Серафина неведнъж и съзнавах, че това е една от най-прекрасните стаи в училището. Намираше се на последния етаж на къща в стил барон Жорж Осман и от нея се разкриваше величествена гледка към околността, площада пред училището с фонтана и безспирно кръжащите гълъби, които доминираха над всичко останало. Сутрешното слънце осветяваше стената с френските прозорци, единият от които беше отворен за свежия утринен въздух и насищаше стаята с мириса на земя и вода, сякаш след като е валяло цяла нощ, е останала кална утайка. Самата стая беше просторна и елегантна, с вградени лавици за книги, корнизи с орнаменти и писалище с мраморен плут. Беше кабинет, какъвто можеше да се види на десния бряг, а не тук, на Лорайв Гош 4, в левия бряг на реката. Кабинетът на доктор Рафаел, потънала в прах, опушена от цигарен дим стая, задръстена от книги, беше похарактерен за училището ни. Често виждах как доктор Рафаел се е разположил в слънчевите дълбини на лъскавия кабинет на жена си да обсъжда по-деликатните моменти на някоя лекция, същото, което и Габриела правеше тази сутрин, и да пие кафе от севърския сервиз на доктор Серафина. Това, че Габриела ме беше изпреварила в кабинета на доктор Серафина, ме смути повече, отколкото очаквах. Не знаех мотивите и кратко, но ми се струваше, че Габриела сама е уредила разговор насаме, изключвайки ме. Най-малкото бе използвала възможността да разговаря с доктор Серафина за работата, която ни предстоеше, навярно с 153. Молба да получи по специални задачи. Резултатът от нашите старания можеше да промени реномето ни в училището. Ако семейство Волко останеше доволно от резултатите, щеше да има място в екипа на експедицията. А само една от нас щеше да бъде включена. Бяха ни възложили работа, подходяща за научните ни възможности, които бяха толкова противоположни, колкото и самата ни външност. Докато аз обичах техническите компоненти на курсовата ни работа, физиологията на ангелските тела, композиционното съотношение на материята и духа в сътворените същества, както и математическото съвършенство на ранната таксономия, Габриела се увличаше от по-художествените елементи на ангелологията. Тя обичаше да чете величавите епични истории за битките между ангелолози и нефилими, можеше да съзерцава религиозни картини и да открива символизъм, който със сигурност би ни убегнал, правеше разбор на древни текстове с такова внимание. Сякаш значението на една единствена дума има силата да промени хода на бъдещето. Вярваше в прогреса на доброто и през първата ни година в университета ме накара да повярвам, че такъв прогрес е възможен. Именно поради това доктор Серафина възложи на Габриела работа с митичните текстове, а на мен остави по-систематичната задача да подреждам емпиричните данни от предишни опити да се намери пролома, да пресявам геоложка информация от различни епохи и да съпоставям устарели карти.
Съдейки по доволния вид на Габриела, двете навярно разговаряха от доста време. В средата на кабинета имаше няколко дървени съндъка, грубоватите им ръбове потънали в червено-златистия персийски килим. Всеки съндък беше натъпкан с бележници от работата на терен и отделни листа, сякаш събрани набързо. Удивлението ми от присъствието на Габриела, без да споменавам за любопитството ми относно съндъците с бележници, не останаха незабелязани. Доктор Серафина ме подкани да вляза, да затворя вратата и да се присъединя към тях. Влизай, Селестин, каза тя и посочи канапето до лавиците с книги. Чудех се кога ще дойдеш. Сякаш да подкрепи забележката на доктор Серафина, старият стенен часовник в дъното на кабинета удари 8. Бях подранила с 154. Един час. Мислех, че започваме в 9, казах аз. Габриела искаше да побързаме, обясни доктор Серафина. Разглеждахме някои от новите материали, които ти ще опишеш. В тези съндъци са книжата на доктор Рафаел. Снощи ги донесе от кабинета. Си. Доктор Серафина приближи до бюрото си, взе ключ и отвори един шкаф. Лавиците бяха пълни с бележници, всяка лавица старателно подредена. А това тук са моите разработки. Подредила съм ги по теми и дати, от годините на следването ми, на долните лавици, а най-новите ми записки, повечето цитати и резюмета за статии, най-отгоре. Години наред се въздържах да правя каталог на проучванията си. Преди всичко от съображения за сигурност, но по-важното е, че чаках подходящи помощници. Вие и двете сте умни студентки с интереси в основните области на ангелологията, телеология, трансцендентни частоти, теории на морфистичната ангелология, таксономия. Докато изучавахте тези предмети на начално ниво, сте научили нещичко и за нашата дисциплина, геологията преди потопа. Вие работите упорито и прилежно, притежавате но различен начин както познания, така и талант, но не сте се специализирали. Надявам се, че ще подходите към задачата с нови очи. Ако в съндъците има нещо, което сме пропуснали, зная, че вие, момичета, ще го забележете. Искам също да ви помоля да присъствате на лекциите ни. Разбрах, че миналата година сте завършили моя начален курс, но темата има специфично значение за нашата задача. И като прокара пръсти на редицата с дневници, тя извади няколко от тях и ги постави на масичката за кафе помежду ни. Въпреки, че първият ми инстинкт беше да взема един от дневниците, аз изчаках да видя какво ще направи Габриела. Не ми се щеше да. Изглеждам прекалено нетърпелива. Може би искаш да започнеш с тези, каза Серафина и деликатно се настани на канапето. Според мен ще откриеш, че да. Се сложи ред в папките на Рафаел, ще бъде едно малко предизвикателство. Толкова са много. Отвърнах аз, развълнувана от самото количество папки, през което щях да премина и любопитна как щяхме. 155. Да документираме такъв обем информация. Вече съм дала на Габриела точни указания за нашата методология по изготвянето на каталог на разработките, каза Серафина. Тя ще ти предаде тези указания. Ще повторя само едно условие. Трябва да запомниш, че тези бележници са изключително ценни. Те оформят обема на първоначалните ни изследвания. Въпреки, че сме извадили част от материала за публикация, нито един от тях не е преписан изцяло. Моля да положиш специални грижи да съхраниш най-специалните бележници, особено текстовете с описания на нашите експедиции. Тези книжа не могат да напускат кабинета ми. Но ако отхвърляш материала, без да губиш време, можеш да ги четеш, когато пожелаеш. Убедена съм, че има какво да се научи, независимо колко разбъркани могат да са папките. И наистина се надявам нашата работа да ти помогне да разбереш историята на борбата ни, а ако сполучим много, да помогнеш и на нас да открием това, което търсим. И като взе подвързан с кожа бележник, тя ми го подаде и допълни, това са мои записки от ученическите години. Бележки от лекции, догадки за ангелологията и историческото и кратко развитие. Толкова отдавна не съм ги разглеждала, че не си давам напълно сметка какво можеш да откриеш в тях. Навремето самата аз бях амбициозна ученичка и също като теб, Селестин, прекарвах много, твърде много часове в Атенеума. С толкова обилна информация за историята на ангелологията имах чувството, че трябва малко да я синтезирам. Страхувам се, че е възможно да са включени и някои от моите доста наивни разсъждения, които ти би приела леко скептично. Мъчех се да си представя доктор Серафина като ученичка, как изучава нещата, които ние сега учихме. Трудно беше да си представя доктор Серафина да проявява наивност за каквото и да е. Доктор Серафина каза, бележките от по-късните години може би са по-обобщаващи. Пренаписах материала от този дневник в една, как да го кажа. Поспита равносметка на историята на нашата дейност. Една от
Целите, към които нашите преподаватели и сътрудници се опитваха да се придържат, е, че ангелологията е чисто функционална. Ние използваме изследванията си като конкретно средство. Теорията е добра единствено когато може да се прилага, а в нашия случай. 156. Историческите изследвания играят важна роля в способността ни да се борим с нефилимите. Лично аз имам доста емпиричен ум. В никакъв случай не съм привърженик на разгадаването на абстракции и за това. Използвах повествуванието, за да направя теориите на ангелологията по-приемливи за мен. Горе-долу по същия начин подреждам и лекциите си. Докато използването на повествуванието е обичайно в много аспекти на теологията, алегориите и тям подобните, например, църквата отбягва този подход, когато говори за ангелоложките системи. Както навярно знаете, църковните отци често изграждали иерархични системи, за да се аргументират. Според тях, както Господ е създал иерархии за ангелите, така е създал иерархии и на земята. Обяснението на едното хвърля светлина върху другото. Например, серафимите са по висша ангелска интелигентност от херовимите, така е и епископът на Париж спрямо фермера. Виждате как става, Господ създава иерархиите и всеки трябва да остане на определеното от Господ място. И да плаща данъците си, Биенсър 5. Ангелските иерархии на църквата подсилват социалните и политическите структури. Те предлагат и разказ за Вселената. Космология, която придава ред на привидния хаос в обикновения. Живот на хората. Ангелолозите, естествено, са се отклонили от този път. Наблюдаваме една хоризонтална структура, която позволява интелектуална свобода и напредък по заслуги. Нашата система е съвсем уникална. Как може да оцелее подобна система? Попита Габриела. Църквата със сигурност не би го разрешила. Сепната от наглия въпрос на Габриела, погледнах надолу към ръцете си. Никога не бих могла да се усъмня в църквата така безцеремонно. Тази моя вяра в непоклатимостта на църквата навярно беше пагубна. Допускам, че този въпрос е задаван неведнъж досега, каза доктор Серафина. Отците основатели на ангелологията са разработили хода на нашата дейност на голямата среща на ангелолозите през 4 век. Тази среща е прекрасно описана от един от присъстващите на нея отци. Доктор Серафина отново отиде до шкафа и извади някаква книга. Прелисти няколко страници и каза. 157. Предлагам да прочетете това, когато можете, което обаче няма да е сега, защото тази сутрин ви чака доста повече работа от възложеното. След което остави книгата на масата. Щом започнете да четете историята на нашата група, ще установите, че ангелологията е нещо повече от учение и дебат. Работата ни води началото си от мъдрите решения на група сериозни, духовни мъже. Първата ангелоложка експедиция, първият физически опит на ангелолозите да намерят тъмницата на ангелите възниква, когато блажените отци, по покана на тракийските им събратя, организират съвета на Созопол. Това е учредителната среща по нашата дисциплина и според блажения отец Богомил, един от най-великите отци-учредители, съветът има небивал успех не само в изковаването на критериите за нашата работа, но и за обединяването на най-великите религиозни мислители от онова време. Подобен голям събор с толкова представители на разни вероисповедания не се бил случвал от Никейския събор. В разгорещените дебати върху догмата в главната зала взели участие свещеници, дякони, църковни служители, равини и манихейци. Таен събор обаче се състоял на друго място. Стар свещеник на име Клематис, епископ от тракийско потекло, който живеел в Рим, свикал среща на подбрана група. Отзивчиви отци, които споделяли ревностното му желание да намери пещерата на наблюдателите. Фактически той разработва теорията за мястото на пещерата, постулирайки, че също като останките от Ноевия ковчег, и тя трябва да се намира в близост до Черноморския бряг. Накрая Клематис отива в планините да проучи тази теория. Доктор Рафаел и аз приемаме, макар и да нямаме доказателство за своите предположенията, че Клематис е съставил карта. Но как можете да сте толкова сигурни, че там има нещо? Попита Габриела. Имаме ли доказателство? Ами ако там няма пещера и това е само легенда? Със сигурност истината стои в основата на историята, казах аз, като усетих как Габриела прекалено избързва в желанието си. Да предизвика нашата учителка. Клематис намира пещерата, каза доктор Серафина. Блаженият отец и хората с него са единствените, разкрили действителното разположение на бездната, единствените, които. 158. Слезли в нея и единствените хора от хиляди години, които видели непокорните ангели. Клематис умира заради това право. За щастие преди смъртта си той диктува кратка записка за експедицията. Доктор Рафаел и аз използвахме това описание като основен текст в нашето изследване. Описанието със сигурност посочва мястото, казах аз, обзета от нетърпение да разбера още подробности за експедицията на Клематис. Да, в записката на Клематис е споменато място, продължи доктор Серафина.
Взе лист хартия и автоматична писалка, написа поредица от букви на кирилица и ни ги показа. Гьорското бърло. Името в разказа на Клематис е Гьорското бърло, което на стар български означава тъмница за неверници или, казано по-свободно, скривалището на друговерците, точно наименование на наблюдателите, които християните от онова време наричали непокорни или неверници. През 14 век турците завзели района около Родопите и останали там до момента, в който руснаците помогнали на българите да ги изгонят през 1878 година, и именно това усложнило съвременните търсения. Мюсюлманите наричали българските християни неверници и това поставило нов смислов пласт върху оригиналното наименование на пещерата. През 20-те години направихме редица пътешествия до Гърция и България, но за наше голямо разочарование не намерихме пещера с подобно име. Когато разпитвахме местните жители, те или свързваха името с турците, или казваха, че не са чували за пещерата. След години картографски търсения не намерихме името в нито една картена. Региона. Дали от недоглеждане или нарочно, но на документ пещерата. Не съществува. Може би е по-правилно да се заключи, подметна Габриела, че Клематис е сбъркал и че такава пещера няма. Ето тук грешиш, каза доктор Серафина, бързината на реакцията и кратко беше ясно доказателство за горещата и кратко привързаност към. 159. Темата. Тъмницата на непокорните ангели съществува. Залагам. Кариерата си, че е така. Тогава трябва да има начин да се открие, казах аз и за пръв път разбрах напълно степента на желанието на семейство Вълко да разрешат загадката. Трябва да проучим описанието на Клематис. Това, каза Серафина и отново отиде до шкафа си, остава. За друг път, след като свършите задачата си за момента. Отворих томчето пред себе си, любопитна какво се крие между кориците. Не можех да не изпитвам радост, че идеите ми са толкова близки до работата на доктор Серафина и че Габриела, на която обикновено семейство Вълко се възхищаваха, се беше противопоставила на доктор Серафина. И все пак за мой ужас Габриела изобщо не обърна внимание на одобрението на доктор Серафина. Всъщност тя като че ли мислеше за нещо съвсем различно. Ясно ми беше, че за приятелката ми не съществува същото чувство на съперничество, което съществуваше за мен. Тя не изпитваше нужда да се доказва. Като видя, че нямам търпение да започна, доктор Серафина се изправи. Ще ви оставя да работите, каза тя. Навярно в тези книжа ще откриете нещо, което ми е убягнало. Установих, че нашите текстове или говорят проникновено, или нищо не казват. Зависи вие какво усещате към темата. Умът и духът озряват по свой начин и със свой ритъм. Красивата музика звучи, но не всеки има уши да я чуе. Още от първия ми ден като ученичка си бях изработила навика да пристигам рано на лекциите на семейство Вълко, за да си запазя място сред множеството ученички. Лекциите се водеха в малкия каменен параклис, построен върху укрепленията на римски храм. Стените му бяха дебели и твърди, сякаш се издигаха от варовиковите кариери под тях. Таванът на параклиса представляваше ронеща се тухла и се крепеше на дървени гради, които изглеждаха толкова паянтови, че когато бръмченето на колите отвън се засилваше, имах усещането, че от шума цялата сграда ще се скромоляса върху нас. С Габриела намерихме места в задната част на параклиса, а доктор Серафина подреди листата си и започна своята лекция. Днес ще споделя една история, позната на мнозина от вас в една или друга форма. Като основополагаща история в нашата. 160. Дисциплина, централното и кратко място е безспорно, а поетичната и кратко красота – неопровержима. Говори се, че в годините преди големия потоп небето изпратило воинство от 200 ангели, наречени наблюдатели, за да надзирават дейностите по сътворението. Главният наблюдател, според тези сведения, се казвал Семиас. Семиас бил красив и властен, с типичното за ангел държание. Тебеширено бялата му кожа, светлите очи и златистата коса олицетворявали идеал за небесна красота. Семиас превел своите 200 ангели през небесния свод и останал в материалния свят. Сред посветените в мисията били Аракиба, Рамил, Тамиел, Рамуел, Даниел, Езекиил, Баракил, Азаел, Армерис, Батраал, Ананес, Азакеел, Самсавел, Сартаел, Турел, Йоамиел и Сариел. Ангелите се движили невидими сред децата на Адам и Ева, живеели тихо в сенките, криели се в планините, приютявали се там, където човеците не можели да ги намерят. Движили се от регион в регион, следвайки движението на човеците. По този начин открили цивилизациите по гъсто населените области край Ганг, Нил, река Йордан и Амазонка. Живеели кротко извън областите на човешката дейност, изпълнявайки дълга си да наблюдава навиците на хората. Един следобед по времето на Ерет, когато наблюдателите се установили в планината Ермон, Семия съгледал в едно езеро да се къпе жена, а около тялото и кратко са увивали кестенявите и кратко коси.
повикал той наблюдателите на възвишението и величавите същества в купом загледали жената. Според многобройни доктринални източници, именно тогава Семиас предложил на наблюдателите да се изберат жени измежду децата на човеците. Още щом изрекал тези думи, Семиас се разтревожил. Съзнавал какво е наказанието за неподчинение, станал бил свидетел на падението на разбунтувалите се ангели и за това потвърдил плана си. Казал, дъщерите на човеците трябва да бъдат наши. Но ако вие не ме последвате, ще трябва сам да изтърпя наказанието за този голям грях. Наблюдателите сключили споразумение с Семиас, като се заклели да изтърпят наказанията заедно с водача си. Знае ли, че подобен съюз е забранен и че споразумението им нарушава всички закони на небето и земята. Независимо от това, наблюдателите се спуснали от планината Ермон и се показали на човешките жени. Жените приели тези непознати същества за свои съпрузи и скоро. 161. Забременели. След известно време на наблюдателите и жените им се родили деца. Нарекли ги нефилими. Наблюдателите гледали как растат децата им. Виждали, че са различни от майките, но различни и от ангелите. Дъщерите им израснали по-високи и построени от човешките жени, били интуитивни и душевно богати, притежавали физическата хубост на ангелите. Момчетата растели по-високи и по-силни от обикновените. Мъже отличавали се с острота на ума, притежавали интелигентността на духовния свят. За награда наблюдателите събрали синовете си и ги обучили на бойното изкуство. Предали ни момчетата и тайните на огъня, как да го разпалват и поддържат, как да впрегнат силата му за приготвяне на храна и за енергия. Толкова ценна била тази дарба, че в човешките легенди наблюдателите са превърнати в мит, като най-прочута е историята за Прометей. Наблюдателите научили синовете си на металургия, изкуство, което ангелите били усъвършенствали, но държали в тайна от човеците. Наблюдателите показали как ценните метали изкусно могат да се превръщат в гривни, пръстени и огърлици. Изтръгвали от земята злато и скъпоценни камъни, полирали ги и ги превръщали в скъпи предмети. Нефилимите криели своето богатство, трупали злато и кристали. Наблюдателите показали на дъщерите си как да боядисват тъкани и как да оцветяват клепачите си с блещукащи минерали, стрити на прах. Кичели дъщерите си и предизвиквали ревност сред жените на човеците. Наблюдателите научили децата си да използват сечивата така, че да станат по-силни от човеците, научили ги да топят метал и да куват мечове, ножове, щитове, наградници и стрели. Съзнавайки силата, с която сечивата ги дарявали, нефилимите си направили тайни складове с хубави, остри оръжия. Ходили на лов и складирали месото. И прилагали насилие, за да бранят притежанията си. И други дарби предали наблюдателите на своите деца. Научили жените и дъщерите си на тайни, още помощни от огъня и металургията. Разделили жените от мъжете и ги отвели далеч от градовете навътре в планините, където показали на жените как да урочасват и да използват билките и корените като лек. Предали им тайната на магиосничеството и ги обучили на система от символи, с които да записват магиите. Не след дълго им били раздадени свитъци. 162. Жените, които до този миг били оставени на милостта на мъжкото надмощие, станали силни и опасни. Наблюдателите посвещавали жените и дъщерите си във все повече небесни тайни. Баракил ги запознал с астрологията. Кукабел ги научил да четат по личби по съзвездията. Езекиил им дал работни познания за облаците. Аракил ги учел на земните знаци. Шамсиил направил карта с движението на слънцето. Сарил направил карта за знаците на луната. Арамус ги учел как да развалят магии. С тези свои дарби нефилимите се организирали в племе, въоръжили се и завоювали земя и природни богатства. Стигнали до съвършенство в бойното изкуство. Започнали да упражняват все повече и повече своята сила върху човечеството. Представили се за господари на земята и си присвоявали огромни площи, обявявайки кралствата за свои. Поробвали и си правили флагове за войските. Разделили владенията помежду си и назначили човеци за войници, търговци и работници, които да им служат. Снабдени с вечните тайни, както и с жаждата за власт, нефилимите започнали да управляват човечеството. Докато нефилимите властвали на земята, а човеците гинали, хората примолили небето за помощ. Михаил, Уриел, Рафаил и Гавриил, архангелите, които надзиравали наблюдателите от първото им слизане в човешкия свят, следели за напредъка на нефилимите. Когато им наредили, архангелите се срещнали с наблюдателите, заобикаляйки ги с огнен пръстен. Обезоръжили братята си. Така победени, наблюдателите били оковани и изпратени в далечна, безлюдна пещера високо в планините. Оставили ги на ръба на бездната, оковани в тежки вериги, и им наредили да се спуснат долу. Наблюдателите пропаднали през процеп в земната кора, носейки се все понадълбоко и понадълбоко, докато не стигнали мрачна тъмница. От дълбините на бездната те жадували за въздуха и светлината и за загубената си свобода.
Отделени от небето и земята, очакващи деня на своето освобождаване, те замолили небето за прошка. Повикали децата си да ги спасят. Но Бог не обърнал внимание на молбите им. А нефилимите така и не дошли. 163. Ангелът Гавриил, приносителят на добрите вести, не могъл да понесе мъката на наблюдателите. В момент на съжаление той хвърлил своята лира на падналите си братя, за да намали страданието им с музика. Но докато лирата падала, Гавриил разбрал грешката си. Музиката на лирата била съблазнителна и мощна. Наблюдателите. Може ли да се възползват от това? След време гранитната тъмница на наблюдателите била наречена подземен свят, земята на мъртвите, в която героите се спускали, за да намерят вечния живот и мъдростта. Тартар, Хадес, Курногия, Анун, Ад, легендите ставали все повече, докато наблюдателите, оковани в бездната, молели да бъдат освободени. Дори и днес някъде в дълбините на земята те молят да бъдат освободени. Съществуват различни догадки защо нефилимите не спасили своите бащи. Нефилимите със сигурност можели да станат по-силни с помощта на наблюдателите и със сигурност биха помогнали за освобождаването им, но не било по силите им да го сторят. Не е известно обаче къде се намира тъмницата на наблюдателите. Именно в тази загадка се корени нашата дейност. Доктор Серафина беше надарен оратор с драматичната способност да оживява гледната си точка пред първокурсничките, дарба, която малцина професори притежаваха. В резултат на усилията си често тя изглеждаше изтощена в края на едночасовата си лекция и този ден не направи изключение. Ето че вдигна поглед от записките си и обяви кратка почивка. Габриела ми кимна да я последвам. Като излязохме от един страничен изход на Параклиса, тръгнахме през поредица от тесни коридори, докато стигнем празния двор. Паднал беше здрач и над нас се спускаше топла есенна вечер с разпилени сенки по каменния градински плучник. Голям бук се извисяваше на двора със странно пъстра кора, сякаш боледуваше от проказа. Лекциите на семейство Вълко траеха понякога с часове, често продължаваха и през нощта и аз силно се нуждаех от чист въздух. Искаше ми се да попитам Габриела за мнението и кратко за лекцията, всъщност бях станала приятелка на Габриела именно с помощта на подобни анализи, но забелязах, че не е в настроение. Извади табакера от джоба на жакета си и ми предложи цигара. Когато отказах, както винаги правех, тя просто свира мене. Познавах този жест, лек, но равнодушен, от който ставаше ясно колко не. 164. Одобряване способността ми да се забавлявам. Селестин, наив 6, сякаш казваше жестът Селестин, момичето от провинцията. Габриела ме беше научила на много с малките си откази и мълчания, и аз винаги я гледах с особено внимание, забелязвах как се облича, какво чете, каква е прическата и кратко. През последните седмици дрехите и кратко ставаха все похубави, подчертаваха тялото и кратко, гримът и кратко, който винаги беше изискан, бе станал потъмен и поярък. Спектакълът, на който бях станала свидетел предната сутрин, подсказваше каква е причината за тази промяна и все пак поведението и кратко заостри моя интерес. Независимо от всичко, гледах на нея с уважение като на по-голяма сестра. Габриела запали цигарата си с прекрасна златна запалка и вдъхна дълбоко дима, сякаш да демонстрира какво изпускам. Колко е красива, казах и поех запалката от нея, като я заобръщах в ръка. На вечерната светлина златото преливаше в розови нюанси. Изкушавах се да попитам Габриела как се беше здобила с тази скъпа запалка, но се сдържах. Габриела не насърчаваше дори и най-повърхностните въпроси. Дори и след година всекидневно съжителство говорехме много малко за личния си живот. Затова само се задоволих да констатирам, че не я бях виждала до тогава. На един приятел е отвърна тя, без да ме погледне в очите. Габриела нямаше други приятели освен мен, хранеше се с мен, учеше с мен, а когато бивах заета, предпочиташе самотата пред създаването на нови приятелства, затова тутък си разбрах, че е на любовника и кратко. Със сигурност усещаше, че тайната и кратко предизвиква моето любопитство. Затова не можах да се въздържа и направо изтърсих, какъв приятел. Питам, защото напоследък изглеждаш доста разсеяна по отношение на работата ни. Ангелологията е повече от просто изучаване на стари текстове, отвърна Габриела. Упрекът в очите и кратко подсказваше, че представата ми за нашите стремежи в училището е дълбоко погрешна. Всичко давам за работата си. Тогава ми обясни, започнах аз, неспособна да прикрия чувствата си. Вниманието ти е обладано от нещо друго, Габриела. Никаква представа нямаш за силите, които ме владеят, каза Габриела. Макар че възнамеряваше да реагира с типичното си. 165. Високомерие в поведението и кратко долових нотка на отчаяние. Въпросите ми я бяха изненадали и наранили. Зная повече, отколкото си мислиш, казах аз с надеждата директният сблъсък да я накара да признае всичко.
Никога до този миг не и кратко бях говорила с такъв рязък тон. Грешката в поведението ми беше. Очевидно още преди думите да излязат от устата ми, но вече не можех да спра. Тя грабна запалката от мен, пъхна я в джоба на жакета си. Захвърли цигарата върху плучника и си тръгна. Когато се върнах в параклиса, заех мястото си до Габриела. Беше. Поставила жакета си върху стола, за да го запази за мен, но отказа дори да вдигна очи към мен, докато сядах. Видях, че беше плакала около очите и кратко се беше образувал лек черен кръг там, където сълзите и кратко се бяха смесили с грима. Исках да поговоря с нея. Отчаяно желаях да разкрия сърцето си пред мен и мечтаях да и кратко помогна да преодолее каквато и да било грешка, объркала преценката и кратко. Но за разговор нямаше време. Доктор Рафаел Волко зае мястото на жена си пред катедрата, изравнявайки куп листа, докато се готвеше да започне своята част от лекцията. Затова положих ръка върху рамото и кратко и се усмихнах, за да и кратко покажа, че съжалявам. Жестът ми бе посрещнат с враждебност. Габриела се дръпна, отказвайки дори да ме погледне. Облегна се на твърдия дървен стол, кръстоса крака и зачака доктор Рафаел да започне. През първите месеци в училището научих, че има две ясно разграничени мнения за семейство Волко. Повечето ученички ги обожаваха. Привлечени от техния ум, познанията им за загадките й. Посвещаването им на педагогиката, тези ученички очакваха с нетърпение всяка дума на семейството. Лично аз, заедно с мнозинството, принадлежах към тази група. Малцинството от колегите не ги обожаваха чак толкова. Смятаха методите на семейство Волко за подозрителни, а съвместните им лекции за претенциозни. Въпреки че Габриела никога не позволяваше да бъде причислявана към която и да било страна, и никога не беше признавала какво изпитва към лекциите на доктор Рафаел и доктор Серафина, подозирах, че е критична спрямо семейството, точно както Чичо и кратко го бе демонстрирал на събранието в Атенеума. Семейство Волко бяха външни лица, пробили сами пътя си към върховете на академията, докато позицията. 166. На семейството на Габриела Тутък си осигуряваше положението и кратко. Често бях чувала мнението на Габриела за преподавателите ни и знаех, че идеите и кратко неведнъж се отклоняваха от тези на семейство Волко. Доктор Рафаел почука на ръба на катедрата, за да успокои залата и започна лекцията си. Произходът на първия ангелски катаклизъм често бива оспорван, каза той, всъщност, когато прегледах в нашата собствена колекция различните сведения за тази катаклизмична битка, намерих 39 противоположни теории за това как точно е започнала и как е завършила. Както повечето от вас знаят, научните методи за дисекция на историческите събития от подобен характер са се променили, еволюирали са, някои биха казали, че са се развили, за това ще бъда откровен с вас. Моят метод, както и този. На жена ми с времето се е променил и включва множество исторически перспективи. Четенето на текстове, както и разказите, които сами изклубяваме от откъслични материали, отразяват нашите по-големи цели. Естествено, като бъдещи изследователи, вие ще си изработите собствени теории за първия ангелски катаклизъм. Ако сме успели, вие ще излезете от тази лекция с зрънце съмнение, което вдъхновява индивидуалната и оригинална изследователска работа. Затова слушайте внимателно. Вярвайте и се съмнявайте, приемайте и отхвърляйте, записвайте и ревизирайте всичко, което научите тук днес. По този начин бъдещето на науката ангелология ще е осигурено. Доктор Рафаел държеше в ръце подвързан с кожа том. Отвори го и започна да чете с твърд и сериозен глас. Високо в планините, под една скална козирка, която ги закриляла от дъжда, нефилимите стояли скупчени и молели дъщерите на Семиас и синовете на Азазъл, които смятали за свои водачи, да им покажат пътя, след като наблюдателите били отведени под земята. Най-старият син на Азазъл пристъпил напред и се обърнал към безбройната тълпа от бледи сполини, изпълнили долината надолу. Казал следното, моят баща ни научи на тайните на бойното изкуство. Научи ни как да държим меча и ножа, да си правим стрели, да се прокрадваме и да нападаме враговете си от засада. Не ни научи обаче да се защищаваме от небето. Съвсем скоро ние ще бъдем заобиколени от всички страни от вода като в капан. Дори със силата й. 167. Многобройните ни бойци няма да можем да построим кораб като Ноевия ковчег. При това не е възможно да атакуваме пряко Ной и да превземем неговия кораб. Архангелите наблюдават него и семейството му. Известно е, че Ной имал трима синове и че тези синове били избрани да помагат в грижите за морския съд. Синът на Азазъл обявил, че ще отидат до морския бряг, където Ной оставял кораба си. Пълен с животни и растения, и там ще открият начин как да се вмъкнат незабелязано в него. Взел със себе си най-могъщата вещица, най-голямата дъщеря, и оставил нефилимите, като им рекал, брати и сестри мои, трябва да останете тук, на най-високото място на планината. Възможно е водите да не стигнат до тук.
синът на Азазел и дъщерята на Семия се спуснали заедно по стръмната планинска пътека под проливния дъжд и се отправили към брега. Край Черно море царял хаос. От няколко месеца Ной предупреждавал за потопа, но никой не обръщал внимание на думите му. Хората продължавали да се веселят, да танцуват и да спят, щастливи преди да настъпи пълното унищожение. Присмели се на Ной, а някои дори застанали пред кораба му, като му се подигравали, че носи вода и храна. Ной не отговорил нищо. Няколко дни синът на Азазел и дъщерята на Семия наблюдавали как синовете на Ной идват и си отиват. Те се казвали Сем, Хам и Ефет и много се различавали един от друг. Сем, най-големият, бил с тъмна коса и зелени очи, с изящни ръце и бляскаво слово. Хам бил помургав от Сем, с големи кафяви очи, много силен и разсъдлив. Ефет имал светла кожа, руса коса и сини очи, най-кривкият и най-строен от тримата. Докато Сем и Хам неуморно помагали на баща си да товари животни, чували с храна и дълви с вода, Ефет работал бавно. И Сем, и Хам, и Ефет отдавна били женени и от тях. Но имал множество внуци. Дъщерята на Семия забелязала, че на вид Ефет най-много прилича на тях и решила, че той е братът, с когото приятелят и кратко трябва да се заеме. Исполинът чакал дълги дни, наблюдавал как Ной товари последните животни на кораба. Чак тогава синът на Азазел се промъкнал тайно в огромния кораб. Масивната му сянка го скривала в мрака, когато той повикал Ефет. 168. Най-малкият син на Ной се надвесил над борда на кораба, русите му кадри падали върху очите му. Синът на Азазел повикал Ефет да тръгне с него по пътека, която водела навътре в гората. Архангелите, които пазели на пост до носа на кораба и кърмата и инспектирали в изпълнение на Божиите заповеди всеки предмет, който бил внасян и изнасян от кораба, не обърнали внимание на Ефет, когато той слязал и последвал сияйния непознат в гората. Докато Ефет следвал сина на Азазел все понавътре и навътре в гората, завалял дъжд, тежко падал върху балдахина от листа над главите им и отеквал силно като гръм. Ефет останал направо без дъх, когато настигнал величествения странник. Едва имал сили да го попита, какво искаш от мен. Синът на Азазел не отговорил, а сплел пръсти около шията на сина на Ной и ги стискал до тогава, докато не усетил как крехките кости на врата му се счупили. В този миг, още преди потопът да отмие всички порочни същества от земята, Божият план за прочистване на света се пропукал. Бъдещето на нефилимската раса изкристализирало. И се появил новият свят. Дъщерята на Семия излязла от гората и положила ръце върху лицето на сина на Азазел. Помнала магиите, на които баща и кратко я бил научил. Когато го докоснала, видът му се променил, красотата му изгубила блясъка си, а ангелските му черти започнали да чезнат. Прошепнала тя някакви слова в ухото му и той приел образа на Ефет. При това преобразяване синът на Азазел загубил силата си и като се запрепавал, се отдалечил от дъщерята на Семияс и се отправил през гората към Ноевия ковчег. От един поглед жената на Ной разбрала, че синът и кратко е променен. Лицето му било същото, държал се по същия начин, ала нещо в поведението му било непознато, затова тя го попитала къде е бил и какво му се е случило. Тъй като не можел да говори на езика на човеците, за нейн ужас синът на Азазел останал безмълвен. Майката изпратила да повикат съпругата на Ефет, прекрасна жена, която познавала Ефет още като дете. Тя също забелязала неговото преобразяване, но тъй като физическите му черти били същите като тези на човека, за когото се била омъжила, не могла да каже какво се е променило. Децата на Ефет се отдръпнали от баща си, изплашени от присъствието му. Въпреки това Ефет останал на кораба, докато водата. 169. Под тях започнала да се надига. Бил седмият ден на втория месец. Потопът започнал. Дъждът се изливал върху кораба, изпълвайки долините и градовете. Водата стигнала подножията на планините, а после и върховете. Нефилимите гледали как водата се покачва все по-високо и по-високо, докато вече не се виждала земята. По дърветата висели ужасени от страх гепарди и леопарди, въздухът ехтял от страховития вой на умиращи вълци. Един жирав стоял на отдалечен хълм, водата се виела около тялото му, сякаш подпирала все по-високо и високо носа му, докато накрая не го погълнала целия. По повърхността на света като водни кончета плавали телата на човеци, животни и нефилими, носени напред-назад от приливите, загниващи и потъващи на дъното на океана. По стените на Ноевия кораб били полепнали сплетени коси и крайници, които то се вдигали, то потъвали във водната супа. Сладката миризма от изпечена на слънцето плът изпълвала въздуха. Корабът се носил над земята без посока до 27-я ден. На втория месец от следващата година, общо 370 дни. Но и семейството му, както и семейството на Азазел, срещнали само безкрайна смърт и безкрайна вода, непрестанно местещата се сива. Пелена на дъжда, подмятаният от вълните хоризонт, докъдето стигал погледа, вода и нищо друго, безбрежен свят без твърда земя.
носили се по морето толкова дълго, че изчерпали всичките си запаси от вино и зърно и живеели само на яйца и вода. Когато кръбът заседнал, а водите се оттеглили, но и семейството му освободили животните от търбуха на големия съд, взели от турбите семената и ги посадили. Не след дълго синовете на Ной започнали да населяват отново света. Архангелите, които действали по Божия воля, им се притекли на помощ и дарили с голяма плодовитост животните, земята и жените. Растенията получили слънце и дъжд, животните намерили достатъчно храна, жените не измирали при раждане. Всичко растяло. Нищо не погивало. Светът започнал отново. Синовете на Ной обявили, че всичко видимо е тяхно. Станали патриарси и всеки основал своя човешка раса. Преместили се на далечни места по планетата, създали династии, които ние признаваме и до днес като прочути. Сем, най-старият син на Ной, отпътувал за 170. Близкия изток и дал началото на семитското племе, Хам, вторият син на Ной, се преместил на юг от екватора, в Африка, и създал хамитското племе, Айфет, или по-скоро създанието, престорило се на Ефет, завзело областта между Средиземноморието и Атлантика, основавайки това, което един ден било наречено Европа. Лекцията на доктор Рафаел приключи внезапно. Той спря да говори, затвори бележника си и настоя да се върнем за следващата му лекция. От опит знаех, че доктор Рафаел нарочно свършва лекцията си по този начин, за да остави ученичките да очакват още. Беше педагогически способ, който започнах да уважавам, след като бях ходила на лекциите му през цялата ми първа година в академията, не бях пропуснала нито една. Залата се изпълни с шумоленето на листа и стъпки, докато студентките се събираха на групи и се готвеха за вечеря или за вечерните занимания. Също като останалите и аз прибрах вещите си. От разказа на доктор Рафаел бях изпаднала в нещо като транс. Установих, че ми е страшно трудно да се опомня, обградена от хора. Много от които ми бяха напълно непознати. Обичайното присъствие на Габриела до мен беше утешително. Канех се да я попитам дали иска да отидем в квартирата ни и да си приготвим вечеря. Щом я видях обаче, охладнях. Видът на Габриела бе променен. Косата й кратко се бе спластила от пот, кожата й кратко изглеждаше бледа и лепкава. Плътният черен грим, който носеше около очите си, козметичен ефект, който бях започнала да приемам като запазена марка на Габриела, се беше размазал още по-надолу под очите и кратко, дали от пота или от сълзи, не можах да преценя. Големите и кратко зелени очи се взираха втренчено напред, но като че нищо не виждаха. Видът и кратко беше страховит, сякаш беше неспасяемо съсипана от туберкулоза. Именно тогава забелязах кървави белези от изгаряне, разели кожата на ръката и кратко, която стискаше прекрасната златна запалка. Опитах да я заговоря, да потърси обяснение за това нейно странно поведение, но погледът и кратко ме спря, преди да започна. В очите и кратко видях сила и решителност, каквито лично аз не притежавах. Знаех, че Габриела ще остане неразгадаема. Каквито и тъмни и страшни тайни да таеше в себе си. Никога нямаше да ги разкрие пред мен. По някаква причина, въпреки че не разбирах защо, този факт тутък си ме успокои и същевременно. Ме ужаси. 171. По-късно, когато се върнах в апартамента, Габриела седеше в кухнята. На масата имаше ножица и бял бинт. Като реших, че може да има нужда от помощ, отидох при нея. В слънчевата атмосфера на нашия апартамент изгаренията бяха придобили отвратителен цвят, плътта и кратко бе почерняла от пламъка и от нея се изцеждаше прозрачна течност. Отрязах парче бинт. Габриела обаче каза, благодаря, мога и сама да се погрижа за себе си. Разочарованието ми нарасна, когато тя взе бинта и започна да превързва раната. Един миг я гледах, а после казах, как можа да си причиниш това? Какво ти става? Тя се усмихна, сякаш думите ми я забавляваха. И наистина, за миг си помислих, че сигурно ми се присмива. Но тя просто се зае отново с превръзката и отвърна, няма да разбереш, Селестин. Прекалено добра си, прекалено непорочна, за да разбереш какво ми става. В следващите дни, колкото повече се опитвах да си обясня постъпките на Габриела, толкова по-потайна ставаше тя. Започна да прекарва нощите си извън общия ни апартамент на улица Гасенди. Като ме оставяше да се чудя къде е и дали е в безопасност. Връщаше се у нас само когато мен ме нямаше и разбрах, че е идвала единствено по дрехите, които бе оставила или извадила от гардероба си. Ходех из апартамента и намирах то използвана чаша със следи от червило по ръба, тук и чурчерна коса, уханието на шалимар се бе пропило в дрехите и кратко установих, че Габриела ме избягва. Бях заедно с приятелката си единствено през деня, когато работехме в Атенеумъс. Тетрадки и документи, разхвърлени пред нас, но дори и тогава все едно, че ме нямаше.
И което бе още по-лошо, бях започнала да вярвам, че в мое отсъствие Габриела преглежда разработките ми, чете записките ми и проверява докъде съм стигнала в разните книги, които ни бяха възложили да четем, сякаш да прецени напредъка ми и да го сравни със своя. Габриела беше твърде умела, за да оставя следи от любопитството си и така и не открих доказателство за присъствието и кратко в моята стая, но много внимавах какво оставям по писалището си. Не се съмнявах, че ще открадне всичко, което и кратко се стори полезно, макар и да се преструваше на напълно апатична към общата ни работа в Атенеума. 172. С времето започнах да се потопявам във всеки дневната рутина на общата ни работа. Отначало задачите ни бяха досадни и се състояха главно в четене на бележници и правене на списъци с потенциално полезна информация. На Габриела и кратко бяха възложили работа, която отговаряше на интереса и кратко към митологичните и исторически аспекти на ангелологията, а на мен ми бяха дали по-математическа задача. Да категоризирам пещерите и проломите, за да изолирам местонахождението на лирата. Един следобед през октомври, докато гледах как Габриела седи срещу мен, а черната и кратко коса се спуска на кадри около шията и кратко, извадих тетрадка от една от многобройните кутии пред нас и я заразглеждах внимателно. Беше необичайна тетрадка, неголяма и доста дебела, с твърда, олющена подвързия. Пристегната без кожена каишка, завършваща с златна закопчалка. Вгледах се в закопчалката и видях, че представлява ангелче с размерите на кутрето ми. Беше продълговато и тънко, с стилизирано лице и две инкрустирани сини сапфирени очи, развета туника и чифт сърповидни крила. Прокарах пръсти по хладния метал. Притиснах крилата между пръстите си, усетих съпротива и след приятно прищракване механизмът задейства. Тетрадката се отвори и аз я положих на скута си, като изгладих с пръсти листата. Хвърлих поглед към Габриела да проверя дали е забелязала какво съм намерила, но тя бе потънала в четене и за мое облегчение не видя красивата тетрадка в ръцете ми. Тутък си разбрах, че това е един от дневниците, за които Серафина спомена, че е водила през последните години на обучението си, като наблюденията и кратко бяха пообединени и изчистени в един кратък, сбит учебник за начинаещи. И наистина, дневникът съдържаше много повече от обикновени записки на лекции. Отгръщайки началото, открих думата ангелология, отпечатана с златно мастило на първата страница. Страниците бяха изпъстрени с обобщения, размишления, въпроси, нахвърляни по време на лекции или при подготовката за някой изпит. Докато четях, открих нарастващата любов на доктор Серафина към геологията преди потопа. По страниците добросъвестно бяха разчертани карти на Гърция, Македония, България и Турция, като че доктор Серафина беше проследила точно контурите на границите на всяка страна, екипирайки всяка планинска верига и всяко езеро. Названията на 173. Пещерите и планинските проходи се появяваха на гръцки, латински или кирилица в зависимост от съответната местна азбука. По страничните полета личаха ситно изписани обозначения и съвсем скоро ми стана ясно, че скиците са били правени при подготовка за експедиция. Още от ученическите си години доктор Серафина твърдо си бе наумила да организира втора експедиция. Осъзнавах, че резюмирайки работата на доктор Серафина с тези карти, не бе изключено самата аз да разкрия географската загадка на експедицията на Клематис. Продължих да чета и установих, че има рисунки, разпилени като съкровища между тесните колонки с думи, виждаха се ореоли, тръби, крила, арфи и лири, 31 годишни завъртулки на замечтана ученичка, разсейвала се по време на лекции. Някои страници освен с рисунки бяха пълни и с цитати, извадени от ранни книги по ангелология. В средата на тетрадката попаднах на няколко страници с цифрови квадрати, обикновено известни като магически квадрати. Квадратите се състояха от серия числа, с постоянен сбор в всеки ред, диагонал и колонка, магическа константа. Аз разбира се. Знаех историята на магическите квадрати, разпространението им в Персия, Индия и Китай, както и поранното им възникване в Европа в гравюрите на Албрехт Дюрер, художник, на чието творби се възхищавах, но никога не ми се беше удавало да ги проучвам. Доктор Серафина беше написала напряко на страницата с червено мастило, вече избеляло. Един от най-прочутите квадрати и от най-често използваните за нашите цели е квадратът Сейтер Ротас, чийто най-стар образец е открит в Херкулан или Еркулано. Както го наричат днес, италиански град, частично разрушен от изригването на вулкана Везувий през 79 г. от новата ера. Сейтер Ротас е латински палиндром, акростих, който може да се чете по няколко начина. По традиция, квадратът се е използвал в ангелологията, за да означи наличието на даден модел. Квадратът не е шифър, за какъвто често погрешно бива приеман, а символ, който да сигнализира на ангелолога, че 174 е налице някакво по-обширно схематично значение. В известни случаи квадратът ни подсеща, че наблизо има нещо скрито, послание или може би съобщение.
Магическите квадрати винаги са играли роля в религиозните церемонии и този квадрат не е изключение. Използването на подобни квадрати датира от древни времена и нашата група няма никаква заслуга за развитието им в това отношение. Всъщност квадрати са намерени в Китай, Арабия, Индия и Европа и дори са били съставени от Бенджамин Франклин в Съединените щати през 18 век. На следващата страница се намираше квадратът на Марс, чието цифри привлякоха погледа ми с почти магнетична сила. Под квадрата Серафина беше написала: магическият печат на Михаил – сигил. Тази дума произлиза от латинската «сигилум», на английски «сил» или от думата «сегула» на иврит, чийто смисъл е «емет», дума с духовно значение. При церемонии всеки сигил представлява духовно същество, бяло или черно, чието присъствие може да се призове от ангелолога, най-често от по-високия ред ангели и демони. Призоваването се получава чрез заклинания, сигили и поредица от взаимен обмен между духа и призоваващото лице. Забележка, заклинателното призоваване е изключително опасно действие, което често се оказва фатално за медиума и трябва да се прилага само като последно и крайно усилие за довеждането на ангелски същества. Обръщайки на другата страница, открих многобройни скици на музикални инструменти, лютия, лира и красиво изрисувана арфа, подобни на рисунките, изпълнили първите страници на тетрадката. Тези инструменти не ми говореха почти нищо. Не можех да си. 175. Представя звуците, които издаваха, когато се свири на тях, нито можех да чета музикалните знаци. Силата ми винаги е била в числата и затова бях изучавала математика и точни науки, а за музиката знаех малко. Небесната музикология, която Владимир, ангелологът от Русия, познаваше толкова добре, до момента напълно ме объркваше, умът ми се замъгляваше от тоналностите и гамите. Заета с тези мисли за известно време, най-накрая вдигнах очи от четивото си. Габриела се беше преместила до мен на канапето, подпряла брадичка с ръка, очите й кратко бавно се движеха по страниците на подвързания текст. Беше облечена с дрехи, които никога не бях виждала, купринена блуза и широки панталони, ушите сякаш по поръчка точно за фигурата й кратко. Под прозирния купринен ляв ръкав едва се различаваше ивица бинт, единственото останало доказателство за травмата, на която бях станала свидетелка по време на лекцията на доктор Рафаел преди няколко седмици. Габриела изглеждаше напълно различна от изплашеното момиче, изгорило ръката си. Погледнах книгата, която държеше, и на гръбчето разчетох. Отпечатано книгата на Енох. Колкото и да ми се искаше да споделя откритието си с Габриела, предпочетох да не я прекъсвам и затова закопчах златната катарама на дневника, притискайки нежните сърповидни крила, докато тя прещръка. После решила да продължа с моите задължения по каталога, сплетох косата си, дълга, непокорна руса коса, която ми се искаше да подстрижа съвсем късо, както бе направила Габриела, и се заех с отекчителната задача сама да подреждам книжата на семейство Валко. Доктор Серафина идваше да ни проверява всеки ден по обед и ни носеше кошница с хляб и сирене, бурканче с горчица и бутилка студена вода. Обикновено едва я изчаквах да дойде, но тази сутрин бях толкова погълната от работата си, че не разбрах кога е настъпило. Времето за почивка, докато тя не влетя в стаята и не остави кошницата на масата пред нас. През изминалите часове не забелязвах почти нищо, освен безконечните изреждания на данни, особено в теренните записки на семейство Валко от най-ранната им експедиция, изтощително пътешествие през Пиринеите, изпъстрено с измервания на пещери, градации и плътност на гранита, изпълнили 10 бележника. Едва когато доктор Серафина седна с нас и вече можех да спра да работя, осъзнах, че съм невероятно гладна. Разтребих масата. 176. Събрах листата и затворих тетрадките. Настаних се удобно на канапето, габардинената ми пола се хлъзна по плътната кадифена коприна и се приготвих за обяда. След като подреди храната пред нас, доктор Серафина се обърна към Габриела. Как върви работата? Так му четях разказа на Енох за наблюдателите, отговори Габриела. А, каза Серафина. Трябваше да се досетя, че Енох ще те привлече. Това е един от най-интересните текстове в нашия канон. И един от най-странните. Най-странните? Намесих се аз и погледнах Габриела. Щом Енох беше толкова интригуващ, защо Габриела не го беше споделила с мен? Изумителен текст, каза Габриела с преливащо от интелигентност лице, едно много вълнуващо сияние, на което обикновено се възхищавах. Нямах представа, че съществува. Кога е писан? Попитах, без ни най-малко да ревнувам Габриела, че отново ме е изпреварила. В наши дни ли? Това е апокрифно пророчество, написано от пряк наследник на Ной, каза Габриела. Енох твърдял, че бил отнесен на небето и че получил непосредствен достъп до ангелите. В съвременната епоха книгата на Енох е пренебрегвана като съновидение на някакъв луд патриарх, отговори Серафина.
но тя е наш първостепенен наръчник за историята на наблюдателите. Бях попаднала на подобен разказ в дневника на нашия професор и се зачудих дали не съм чела същия текст. Сякаш усетила какво мисля, доктор Серафина каза, няколко глави от Енох съм преписала в дневника, който четеш, Селестин. И като взе тетрадката с ангелската закопчалка, тя я обърна в ръцете си. Сигурно си попаднала на тези пасажи. Но книгата на Енох е толкова обстойна, изпълнена с такава превъзходна информация, че ти препоръчвам да я прочетеш цялата и кратко пълнота. Всъщност през третата година доктор Рафаел сам ще изиска от вас да я прочетете. Тоест, ако изобщо водим курсовете през следващите години. Габриела каза. 177. Има един пасаж, който особено ме порази. Така ли? Попита доктор Серафина въодушевено. Спомниш ли си го? Габриела изрецитира пасажа. И тогава пред мен се появиха двама мъже много високи, каквито никога не бях виждал на земята. И лицата им грееха като слънцето, а очите им бяха като горящи факли, и от устите им излизаше пламък. Одеянията им приличаха на пера, краката им бяха пурпурни, крилата им поярки от злато, ръцете им побели от сняг. Усетих как лицето ми пламва. Талантите на Габриела, които преди време ме изпълваха с обич към нея, сега предизвикаха обратен ефект. Отлично, каза доктор Серафина, едновременно доволна и сдържана. И защо те порази този пасаж? Тези ангели не са сладките херовини, застанали пред небесните порти, нито сияйните фигури, които виждаме в ренесансовите картини, обясни Габриела. Те са страховити, плашещи същества. Докато четях разказа на Енох за ангелите, открих, че са ужасяващи, едва ли на чудовища. И честно казано, те ме плашат. Гледах Габриела и не вярвах на очите си. Габриела отвърнана. Погледа ми усетих, за някакъв миг само, че се опитва да ми каже нещо, но не успява. Копнеех да продължи да говори, да ми се обясни, но тя само за пореден път ме изгледа хладно. Доктор Серафина помисли за миг върху казаното от Габриела и аз се зачудих дали не познава приятелката ми по-добре от мен. Тя стана и пристъпи до шкафа си, отвори едно чекмедже и извади кован меден цилиндър. След като си сложи бели ръкавици, тя завъртя цилиндъра. Отвори тънък като лепенка капак и извади отвътре един свитък. Разгърна го върху масичката за кафе пред нас, взе през папие от оловен кристал и затисна единия му край върху масата. Върху другия опря дланта на дългата си тънка ръка. Загледах се в пожълтелия, набръчкан ръкопис. Габриела се наведе и докосна крайчеца на свитъка. Това да не е видението на Енох? Попита тя. Копие, отвърна доктор Серафина. През втори век преди Христа са били разпространени стотици подобни преписи. Според нашия главен архивист, ние притежаваме няколко от оригиналите. 178. Всичките леко различни един от друг, както става обикновено с подобни документи. Когато Ватиканът се зае да ги унищожи, ние решихме да ги съхраним. Този тук не е толкова ценен, колкото онези в трезора. Преписът бе направен върху плътна здрава хартия с латински букви, а думите бяха изписани с прецизна калиграфия. Полетата бяха украсени с стройни златни ангели, сребристите им одежди се виеха около прибраните златни крила. Доктор Серафина се обърна към нас. Можете ли да го прочетете? Бях учила латински, а също гръцки и арамейски, но трудно разчитах калиграфията, а този латински ми изглеждаше странен и несвойствен. Габриела попита, кога е направен този препис. Някъде около 7 век, отговори доктор Серафина. Това е тогавашно възпроизвеждане на много по-стар ръкопис, писан преди текстовете, от които се създава Библията. Оригиналът е заключен горе в трезора заедно с стотици други ръкописи, за да бъдат в безопасност. Откакто сме започнали работа, ние събираме текстове. Това е най-голямата ни сила, държим истината и тази информация ни пази. Всъщност ще установите, че много от фрагментите в самата Библия и много, които е трябвало да бъдат включени там, но не са. Са наше притежание. Наведох се още поблизо до ръкописа и казах, трудно се чете. Да не би това да е Вулгата 7. Нека аз ви го прочета, каза доктор Серафина и приглади още веднъж ръкописа с ръка, и мъжете ме взеха и ме отведоха на второто небе, и ми показаха мрака, и там видях аз увесените пленници, задържани в очакване на вечния съд. И тези ангели бяха мрачни на вид, повече и от земния мрак. И не преставаха да ридаят всеки час, а аз попитах онези с мен, защо непрестанно изтезават тези мъже. Прехвърлих думите в главата си. Въпреки че бях прекарала години в четенето на древни текстове, никога досега не бях чувала подобно нещо. Какво е това? 179. Енох реагира мигновено Габриела. Тъкмо, когато влиза във второто небе. Второто? Попитах объркана. Седем са, обясни авторитетно Габриела.
Енох е ходил във всяко от тях и описал какво е видял. Вървете, каза доктор Серафина и посочи лавицата с книги, заемаща цялата стена на стаята. Най-горе ще намерите библиите. Последвах указанията на доктор Серафина. След това избрах една библия, която ми се стори достатъчно привлекателна, с дебели, кожени корици и ръчно подшито тяло, тежка и трудна за носене книга. Замъкнах я до масата и я поставих пред моята преподавателка. Избрала си любимата ми библия, каза доктор Серафина, сякаш изборът ми потвърждаваше доверието и кратко в моята преценка. Видях същата тази библия като момиче, когато за пръв път съобщих на съвета, че ще стана ангелолог. Това се случи на прочутата им конференция през 1919 година, след като Европа беше опустошена от войната. Тази професия инстинктивно ме привличаше. До тогава не. Беше имало ангелолог в семейството ми, което е доста странно. Ангелологията се предава от родители на деца. И все пак на 16 знаех точно каква ще бъда и в никакъв случай не се срамувах от това. Серафина спря, овладя се и добави, елате сега тук. Ще ви покажа нещо. Тя постави библията на масата и бавно, внимателно разгърна страниците. Това тук е Сътворение 6. Прочетете го. Прочетохме посочения пасаж, изваден от превода на Гьер де Молен от 1297 година. И когато децата на хората се умножиха, се случи така, че в ония дни им се бяха родили красиви и русокоси дъщери. И ангелите, небесните синове, ги видяха и ги прелъстиха, и си казаха, елате, да си изберем жени измежду децата на човеците и да имаме деца от тях. Това го четох днес след обед, каза Габриела. Не, поправи я доктор Серафина. Това не е Енох. Въпреки, че в книгата на Енох има подобна версия, това е различно. От 180. Сътворението е и единствената точка, където официалната версия на събитията, която съвременните християни приемат за вярна, отговаря на апокрифа. Апокрифните творби, естествено, са най-богатият източник за ангелската история. На времето Енох бил изучаван задълбочено, но както често става с една догматична институция, каквато е църквата, установили, че това ги застрашава и започнали да изваждат Енох от канона. Габриела изглеждаше покрусена. Но защо? Попита тя. Този материал е могъл да е толкова полезен, особено на изследователите. Полезен ли? Не виждам как. Съвсем естествено е църквата да не дава гласност на подобна информация, реагира отривисто доктор Серафина. Книгата на Енох била опасна за тяхната версия на историята. А ето версия, добави тя, отваряйки капака на цилиндъра и изваждайки друг ръкопис, написана след дългогодишни устни легенди. Всъщност тя произлиза от същия източник. Авторът я написва по времето на множеството текстове, използвани в Стария завет на Библията, с други думи, още по времето, когато е създаден Талмудът. Но това не обяснява причината църквата да я крие, каза Габриела. Причината е очевидна. Версията на Енох на този разказ е украсена с всевъзможна екзалтирана реч, религиозни и визионерски. Крайности, които консервативните учени смятат за преувеличения. Или още по-лошо, за лудост. Личните размишления на Енох за наричаните от него избрани са особено смущаващи. Съществуват много пасажи с личните разговори на Енох с Бога. Както можете да си представите, мнозина теолози намират тази творба за богохулна. Честно казано, в ранните години на християнството Енох бил смятан за спорен автор. Независимо от това, книгата на Енох е най-значимият ангелоложки текст, с който разполагаме. Това е единственият документ за истинския произход на злото на Земята, написан от човек и разпространен сред човеците. Завистта ми към Габриела изчезна и сега изпитах дълбоко любопитство към онова, което доктор Серафина щеше да ни каже. Надявах се, че вероятно си бях въобразила твърде много за нашите. 181. Различие е, че споделеното ни желание за успех можеше да ни сближи. Когато теолозите започнали да се интересуват от възстановяването на книгата на Енох, шотландски изследовател на име Джеймс Брус намерил в Етиопия версия на този текст. Друго копие било открито в Белград. Както можете да си представите, тези находки били в противоречие с опитите на църквата напълно да заличи този текст. Но може да се изненадате от факта, че през цялото време сме им помагали ние, изваждайки от обращение копията на Енох и съхранявайки ги в нашата библиотека. Желанието на Ватикана да се преструва, че нефилимите и ангелолозите не съществуват, отговаря на нашето желание да останем скрити. Получава се добре. Така, според мен, взаимното ни съгласие да се преструваме, че другият не съществува. Изненадващо е, че не работим заедно, обадих се аз. Съвсем не, отговори доктор Серафина. На времето ангелологията била в центъра на вниманието на религиозните среди, един от най-тъчените клонове на теологията. Това бързо се променило.
След кръстоносните походи и изстъпленията на инквизицията ние разбираме, че е време да се дистанцираме от църквата. Дори и преди това обаче сме насочвали голямата част от усилията си под земята, като сами сме преследвали прочутите. Винаги сме били сила на съпротивата, партизанска група ако щете, която се е борила срещу тях от безопасно разстояние. Колкото поневидими сме ставали, толкова по-добре е било, особено защото самите нефилими са се умели да запазят всичко в пълна тайна. Разбира се, Ватиканът е наясно с нашата дейност, но предпочита да ни остави на мира, поне за сега. Напредъкът, постигнат от нефилимите. Под прикритието на бизнеса и правителствените операции, ги е направил анонимни. Най-голямото им постижение през изминалите 300 години е да са скрити пред очите на всички. Поставили са ни под постоянен надзор, а се появяват единствено да ни атакуват, да печелят от войните или сенчестите бизнес сделки, а после тихичко изчезват. Те естествено свършиха много добра работа, като изолираха интелектуалците от религиозната дейност. Направиха всичко възможно човечеството да не получи нов Нютон или Коперник, мислители, които благоговеят както пред науката, така и пред Бога. 182. Атеизмът беше най-великото им изобретение. Делото на Дарвин, въпреки че този човек е бил особено зависим от религията, се използва и разпространява именно от тях. Нефилимите успяха да накарат хората да повярват, че са възникнали от само себе си, че се самозадоволяват, свободни са от божественото, суей дженерис. Това е илюзия, която още повече затруднява работата ни, а разкриването им става почти невъзможно. Доктор Серафина внимателно скана отново ръкописа и го пъхна в медния цилиндър. И като се обърна към плетената кошница с нашия обяд, тя я отвори и постави франзелата и сиренето пред нас, подканяйки ни да хъпнем. Бях изгладняла. Хлябът бе топъл и мекв. Ръцете ми, когато си отчупих парче, остана едва доловима маслена следа по пръстите ми. Отец Богомил, един от нашите отци-основатели, е съставил нашата първа независима ангелология през четвърти век с учебна цел. По-късно в ангелологията включват таксономиите на нефилимите. Тъй като повечето наши хора обитават манастири из цяла Европа, ангелологиите били преписвани на ръка и съхранявани от монашеската общност обикновено в самите манастири. Това е един много плодотворен период от историята ни. Извън изключителната група ангелолози, чиято мисия била тясно съсредоточена върху нашите врагове, натрупването на знания за общите свойства, сили и цели на ангелите било в разцвет. За ангелолозите средновековието било време на голям напредък. Изцяло осъзнавали съществуването на ангелските сили, както добри, така и лоши. Светини, статуи и картини. Дали на човешкото множество все проникваща представа за основните принципи на ангелското присъствие? Усетът за красота и надежда се превърнал в част от всекидневието, въпреки болестите, мъчещи населението. И макар да съществували магьосници, гностици и катери, различни секти, които въздигали или изкривявали ангелската реалност, ние успяхме да се защитим от машинациите на хибридните същества, от изполините, както често ги наричаме. Църквата, въпреки цялата вреда, която е била способна да нанесе, защитила цивилизацията под егидата на вярата. Откровено казано, макар и съпругът ми да не би се съгласил, това е последният път, когато сме имали надмощие над нефилимите. 183. Серафина спря да говори и се загледа как довършвам обяда си. Навярно преценяваше, че от учене не се храня достатъчно, макар че Габриела, която не бе хъпнала нищичко, напълно бе изгубила своя апетит. Смутена от лошите си обноски, аз избърсах ръце в ленената салфетка на скута ми. Как са успели да постигнат това нефилимите? Попитах. Надмощието си? Попита доктор Серафина. Много просто. След средновековието равновесието на силите се променя. Нефилимите започнали да възстановяват загубените езически текстове, творбите на гръцки философи, шумерските митологии, персийските научни и медицински текстове и да ги разпространяват в интелектуалните центрове на Европа. Резултатът, естествено, бил катастрофален за църквата. И това било само началото. Нефилимите направили всичко възможно материализмът да стане модерен сред елитните фамилии. Хабсбургите са един от примерите за това как изполините се наместват в една фамилия и я превземат, тюдорите също. Макар и да сме съгласни с принципите на просвещението, за нефилимите това все пак било огромна победа. Френската революция, когато църквата била разделена от държавата и се внушила илюзията, че хората трябва да разчитат на рационализма вместо на духовния свят, била другата победа. С времето върху земята се разпростряла програмата на нефилимите. Те проповядвали атеизма, светския хуманизъм, дарвинизма и крайните течения на материализма. Те били инженерите на идеята за прогреса. Те създали нова религия за масите, науката. Докато настъпи 20 век, нашите гении вече били атеисти, а художниците ни – релативисти.
Вярващите се раздробили на хиляди спорещи вероисповедания. Така разделени, лесно може ли да бъдат манипулирани? За зла участ, враговете ни напълно се интегрирали в човешкото общество, развивали мрежи на влияние в правителства, промишленост, печат. Стотици години те просто се хранели от труда на човечеството и не давали нищо в замяна, само взимали и градили своята империя. Най-голямата им победа обаче се състои в факта, че криеха присъствието си от нас. Накараха ни да вярваме, че сме свободни. А не сме ли? Попитах аз. 184. Огледай се, Селестин. Каза в отговор доктор Серафина, раздразнена от наивните ни въпроси. Нашата академия е разтурена и принудена да се крие. Ние сме напълно безпомощни пред техните попълзновения. Нефилимите търсят човешките слабости, черпейки от най-алчните за власт амбициозни хора, а после чрез тези лица прокарват каузите си. За щастие нефилимите са ограничени в своята мощ. Те могат да бъдат надхитрени. Откъде сте толкова сигурна? Попита Габриела. Може би именно човечеството ще бъде надхитрено. Напълно е възможно, отвърна доктор Серафина, изучавайки Габриела. Но заедно с Рафаел ще направим всичко по силите си да попречим на това. Първата ангелска експедиция отбелязва началото на това усилие. Отец Клематис е родит и смел мъж, който бил водач на експедицията, продиктувал сведенията от своята експедиция в търсене на лирата. Сведенията от това пътешествие били загубени дълга векове. Рафаел, както сигурно знаете, ги намери. Ще ги използваме, за да открием местонахождението на пролома. Знаменателното откритие на сведенията за експедицията на Клематис беше легендарно сред онези студентки, които се възхищаваха на семейство Волко. Доктор Рафаел Волко бе намерил дневника на отец Клематис в някакво село в Северна Гърция в средата на 20-те години, където в продължение на векове той бе останал заровен сред купища документи. По това време доктор Рафаел бил млад учен, съвсем неизвестен. Откритието го изстреляло до най-високите нива на ангелоложките среди. Текстът бил ценно описание на експедицията и, най-важното, давал надежда семейство Волко да повторят пътешествието на Клематис. Ако в текста били открили точните координати на пещерата, семейството със сигурност щяло още преди години да предприеме своята експедиция. Мислех, че преводът на Рафаел е изгубил популярността си. Каза Габриела, забележка която, независимо колко вярна беше, ме порази като крайно нагла. Доктор Серафина обаче изглежда не се беше засегнала. Дружеството е проучило задълбочено този текст в опита си да разбере точно какво се е случило по време на експедицията. Но ти си права, Габриела. В крайна сметка установихме, че описанието на Клематис е несъстоятелно. 185. Защо? Попитах озадачена, че подобен важен текст може да бъде отхвърлен. Защото в документа има неточности. Най-важната част от текста е записана в последните часове от живота на Клематис, когато той бил почти обезумял от изтощителната работа по време на пътешествието до пещерата. Отец Теопус, човекът записал разказа на Клематис, не е можел да обхване точно всеки детайл. Неначертава карта, а оригиналът, довел Клематис до пролума, не е открит сред документите му. След множество опити приехме тъжната истина, че картата вероятно е била загубена в самата пещера. Това, което не разбирам, обади се Габриела, е как Клематис не е направил копие. Това е най-основната процедура при всяка експедиция. Очевидно нещо страшно се е объркало, каза доктор Серафина. Отец Клематис се връща в Гърция дълбоко покрусен и през останалите му седмици живот изпада в състояние на обърканост. Всички участници в експедицията му загиват, запасите му свършват. Дори магаретата се загубват или ги открадват. Според сведения на съвременници, особено на отец Деопус, Клематис привичал на човек, събудил се от сън. Той говорил небивалици и се молел по ужасяващ начин, сякаш поразен от безумие. И за да отговоря на въпроса ти, Габриела, ние знаем, че нещо се е случило, но не сме сигурни точно. Какво? Не имате теория? Попита Габриела. Разбира се, отвърна се Серафина и се усмихна. Всичко е там, в онзи текст, продиктуван на смъртния му удар. Съпругът ми доста се измъчи да преведе прецизно текста. Допускам, че Клематис намира в пещерата точно каквото търси. Именно това, че открива ангелите в тяхната тъмница, докарва нещастника до безумство. Нямах представа защо думите на доктор Серафина така ме развълнуваха. Чела бях множество второстепенни източници около първата ангелска експедиция и въпреки това бях безкрайно ужасена от образа на Клематис, уловен като в капан в земните дълбини, заобиколен от извънземни създания. Доктор Серафина продължи, твърди се, че първата ангелска експедиция е безразсъдна и ненужна. Аз, както и двете знаете, вярвам, че експедицията има 186. Съществено значение.
Наш дълг беше да проверим дали легендата около наблюдателите и поколението на нефилимите почива всъщност наистина. Били ли са наблюдателите пленени в пещерата на Орфей и ако е било така, още ли са притежавали лирата? Смущаващо е, че са били пленени заради най-обикновено неподчинение, каза Габриела. В това неподчинение няма нищо обикновено, рязко отвърна доктор Серафина. Помниш, че на времето Сатаната е бил един от най-могъщите ангели, благороден Серафим, докато не се противопоставил на Божията повеля. Наблюдателите не само, че не изпълнили дадените им заповеди, но и докарали на земята божествени технологии, предавайки бойното изкуство на децата си, които на свой ред ги предали на човечеството. Гръцката легенда за Прометей илюстрира как в древността възприемали това прегрешение. То се смятало за най-осъдителния грях, защото подобно знание нарушава равновесието в човешкото общество след грехопадението. И тъй като пред нас е книгата на Енох, нека ви прочета как постъпват с горкия Азазъл. Направо е ужасно. Доктор Серафина пое книгата, която Габриела разглеждаше и започна да чете. Каза ли на архангел Рафаил, вържи ръцете и краката на Азазъл и го хвърли в мрака и разтвори пустинята, която е в Дудаел, и го хвърли в нея. И напълни ямата, като го покриеш с груби и ръбати камъни, и го покри с мрак, и го остави да живее вечно там, и покри лицето му, за да не вижда светлината. И едва в деня на страшния съд той ще бъде захвърлен в огъня. И никога няма да се освободят. Попита Габриела. Всъщност ние нямаме представа кога и дали могат да бъдат освободени. Интересът на учените ни към наблюдателите се свежда. Само до онова, което те могат да ни кажат за нашите земни, смъртни врагове, каза тя и върна ръкописа в медния цилиндър, а после свали белите ръкавици. Нефилимите няма да се спрат пред нищо, за да си възвърнат изгубеното в потопа. Това е катастрофата, която се опитваме да предотвратим. Бълъжението отец Клематис, най-непоколебимият от членовете на откривателския екип, се заел сам да започне битката срещу нашите подли врагове. В методите му имало недостатъци, но въпреки това има голяма полза от проучването на сведенията за 187. Неговото пътешествие. За мен то е безкрайно удивително, независимо от загадката, която оставя след себе си. Само се надявам един ден да го прочетете внимателно. Може би ще успеете да откриете нещо, което ни е убегнало. Габриела напрегнато загледа своята преподавателка с присвити очи. И ако го направим? Попита тя. Ако откриете нещо ново в Клематис? Отвърна и кратко с въпрос Дърсей Рафина развеселено. Амбициозна цел, но не особено вероятна. Доктор Рафаел е бележит учен в областта на първата ангелска експедиция. Заедно с него сме минали хиляди пъти през всяка дума на Клематис и нищо ново не сме открили. Но не е изключено, казах, за да не бъда отново изпреварена от Габриела. Винаги има шанс да се появят нови данни за местоположението на пещерата. Честно казано, ще използвате много по-полезно времето си, ако се съсредоточите върху по-незначителните подробности в нашата работа, каза доктор Серафина и с едно махване на ръката разпиля всичките ни надежди. До сега данните, които сте събрали и систематизирали, крият най-добрата надежда за намирането на пещерата. Трябва обаче да ви предупредя, че Клематис може да си остане огромна загадка. Той ни приканва напред с обещанието да ни разкрие тайните на наблюдателите, а после остава призрачно безмълвен. Той е ангелоложки сфинкс. Ако се умеете да извадите на светло нещо ново от Клематис, вие ще бъдете първите, които ще ме придружат във втората ангелска експедиция. През останалите седмици на октомври с Габриела прекарвахме дните си в кабинета на доктор Серафина, където работехме с някаква мълчалива решителност, докато класифицирахме и систематизирахме целия обем от информация. Натовареният график и усърдието, с което се стремях да проумея материалите пред себе си, ме изтощаваха. Прекалено много, за да размишлявам върху странното поведение на Габриела. Тя идваше за кратко в апартамента ни и вече не посещаваше лекциите на семейство Воко. Работата и кратко по каталога беше отпаднала и затова идваше в кабинета само няколко дни в седмицата, докато аз бях там всеки ден. За мен беше облегчение да бъда толкова заета, така успявах да забравя разрива помежду ни. Само за месец направих 188. Схема на математическите данни, свързани с дълбочините на геоложките пластове на Балканите, задачата е досадна, че започнах да се чудя дали щеше да има полза от нея. И все пак, въпреки на вид безконечния поток от информация, събрана от семейство Волко, аз продължавах, без да се оплаквам, със съзнанието, че съществува далече по-важна цел. Напрежението от предстоящото напускане на училищните сгради и опасностите от войната само допълваха усещането колко неотложна е задачата ми. В един сънлив следобед в началото на ноември, когато сивото небе бе надвиснало над големите прозорци на кабинета на доктор Серафина, нашата преподавателка пристигна и съобщи, че иска да ни покаже нещо интересно.
Предстоеше ни толкова много работа и с Габриела така се бяхме заровили в документите, че се противопоставихме на това прекъсване. Елате, повика ни доктор Серафина и леко се усмихна. Цял ден здравата сте работили. Една малка почивка ще прочисти мозъците. Ви. Странна беше тази молба, доктор Серафина често ни предупреждаваше, че времето тече, а сега почивка. Всъщност посрещнах с радост това прекъсване, а Габриела, която през по-голямата част от деня бе превъзбудена поради причини, за които само. Можех да гадея, изглежда също се нуждаеше от него. Серафина ни изведе от кабинета и по виещ се коридор тръгнахме към най-отдалечената част на училището, където от редицата отдавна изоставени кабинети се стигаше до някаква притъмнена галерия. Вътре, под мъждивата светлина на електрически кружки, наемни помощници подреждаха в дървени съндъци картини, статуи и други предмети на изкуството. Емраморният под бе посипан със търготини така, че на бледнещия следобеден здрач помещението приличаше на развалини от експозиция. С характерното си отношение към подобни скъпоценни творби Габриела минаваше от предмет на предмет и внимателно разглеждаше всеки, сякаш да го запомни преди отпътуването му. Обърнах се към Серафина с надеждата да ни обясни защо сме тук, но тя беше изцяло погълната да изучава Габриела. Наблюдаваше всяко нейно движение и преценяваше реакциите и кратко. 189. По масите, в очакване да бъдат опаковани, лежаха отворени безброй ръкописи. Гледката на толкова много безценни предмети, събрани на едно място, породи у мен желанието да бъда с Габриела, но с онази, която познавах до неотдавна. Тогава приятелството ни беше изградено върху усърдно учене и взаимно уважение. Преди една година с Габриела бихме спрели, за да обсъдим екзотичните животни, озъбени насрещани от картините, емантикурата с човешко лице и лъвско тяло, харпията, змиеподобната амфисбена и похотливия кентавър. Габриела щеше да обяснява всичко с точни подробности. Как тези създания са художествени описания на злото, всяко едно – проявление на гротескните образи на дявола. Свикнала бях да се възхищавам на способността на Габриела да съхранява в съзнанието си енциклопедичен каталог по ангелология и демонология, академичният и религиозен символизъм често обягваше на моя по-математически ум. Само дето сега, дори и доктор Серафина да не присъстваше, Габриела щеше да запази наблюденията за себе си. Изцяло се беше отдръпнала от мен и купнежът ми по нейните прозрения беше всъщност купнеж по едно приключило приятелство. Серафина следеше отблизо реакцията ни към заобикалящите ни предмети, обръщайки особено внимание на Габриела. Настъпил е моментът всички съкровища от нашата страна на линията Мажино 8 да заминат, обади се накрая тя. След като бъдат подредени в съндъците и включени в каталога, те ще бъдат преместени на безопасни места в провинцията. Безпокоя се само. Каза тя и спря пред гравиран диптих от слонова кост върху възглавничка от синьо кадифе, зветрило от бледа тънка хартия, намачкана около ръбчетата, че няма да ги изнесем на време. Опасенията на доктор Серафина, че е възможно германците да нахлуят в Париж, проличаваха в поведението и кратко. През последните месеци тя значително се беше състарила, красотата и кратко носеше белезите. Но умора и тревожност. Тези тук, продължи тя и посочи няколко дървени съндъчета, всяко заковано с пирони, ще бъдат изпратени в една сигурна къща в Пирините. А тази прекрасна картина на Архангел Михаил, продължи тя и издигна пред нас лъскава барокова картина на ангел в римски доспехи, с вдигнат меч и бляскав сребрист метален наградник, ще бъде тайно пренесена през Испания и, заедно с 190. Няколко други ценни неща, изпратена на частни колекционери в Америка. Продали ли сте ги? Попита Габриела. Във времена като днешните, отвърна доктор Серафина, притежанието им не е толкова важно, колкото запазването им. Но няма ли да липсват на Париж? Попитах аз, съзнавайки колко наивен е въпросът ми още в мига, в който го зададох. Толкова ли е опасно вече тук? Скъпа моя, каза доктор Серафина очевидно озадачена от думите ми, ако ги оставим да правят, каквото си искат, в Европа няма да остане нищо, да не говорим за Париж. Елате, тук има няколко предмета, които искам да ви покажа. Могат да минат години, преди отново да ги видим. И като спря пред едно не съвсем пълно съндъче, доктор Серафина извади пергамент, притиснат между две стъклени плочи и избърса повърхността от стърготините. Накара ни да приближим и постави. Ръкописа върху една маса. Това е средновековна ангелология, каза тя, а лицето и кратко се отразяваше в предпазното стъкло. Изработена е добросъвестно до най-малките подробности, също като нашите най-добри съвременни ангелологии, но е малко по-украсена, според модата на онази епоха. Разпознах средновековните белези върху ръкописа, строгата, подредена иерархия на хоровете и сферите, красивите изработки на златните крила, музикалните инструменти и ореолите, старателната калиграфия. А това миниатюрно съкровище, каза доктор Серафина и спря. Пред картина с размерите на разтворена длан, датира от края на века.
Прелесна, според мен, тъй като е рисувана в модерен стил и се спира единствено върху представенето на престолите, ангелски ред, който в продължение на векове е привличал интереса на ангелолозите. Престолите са от първата сфера на ангелите заедно с серафимите и херовимите. Те са връзката между физическите светове и имат огромна сила на придвижване. Невероятно, казах и се взрях в картината с явно страхопочитание. Доктор Серафина се разсмя и каза. 191. Така е, каза. Нашите колекции са огромни. Изграждаме мрежа от библиотеки в целия свят. В Осло, Будапеща, Барселона, само и само да ги приютим. Надяваме се някой ден да се здобием с читалня и в Азия. Еманускриптите ни напомнят за историческите основи на нашата дейност. Всичките ни усилия се коренят в текстовете. Ние зависим от писменото слово. Това е светлината, която е създала Вселената, и същата светлина ни води през нея. Без словото не бихме могли да знаем откъде идваме и накъде отиваме. Затова ли толкова много държим да съхраним тези ангелологии? Попитах. Те ли ни водят към бъдещето? Без тях сме загубени, отговори Серафина. Йоан казва, че в началото е било Словото и Словото е Бог. Онова, което не казва, е, че за да има смисъл, Словото трябва да се тълкува. Именно в това е нашата роля. Значи сме тук, за да тълкуваме нашите текстове. Попита тихо Габриела. Или да ги запазим? Доктор Серафина насочи към Габриела хладен, изпитателен поглед. А ти как мислиш, Габриела? Според мен, ако не застанем с традициите си срещу онези, които искат да ги унищожат, съвсем скоро няма да има какво да тълкуваме. Аха, значи ти си боец. Каза доктор Серафина предизвикателно. Винаги има такива, които ще грабнат оръжието и ще влязат в битка. Само че истинският гений ще намери начин да вземе желаното, без да воюва. Във времена като днешните, каза Габриела и тръгна напред, не съществува избор. Продължихме мълчаливо да разглеждаме, докато не стигнахме до дебела книга, поставена в средата на една маса. Доктор Серафина извика Габриела и изпитателно впери поглед в нея, сякаш гадаеше по жестовете и кратко за нещо, макар и да нямах представа какво може да е. Генеалогия ли е това? Попитах, разглеждайки поредицата от таблици на корицата. Пълно е с човешки имена. Не всички са човешки, каза Габриела и пристъпи поблизо. За да прочете текста. Ето Цавкил, Сандалфон, Разпил. Надзъртайки в ръкописа, установих, че е права, ангелските имена бяха размесени в човешките родословни линии. 192. Имената не са подредени във вертикалната иерархия на сфери. И хорове, а по някаква друга схема. Това са спекулативните таблици, промълви доктор Серафинас. Някаква сериозност в гласа, която ме накара да си помисля, че ни е превела през лабиринта на съкровищата, за да дойдем накрая точно на това място. С времето се появили еврейски, християнски и мюсюлмански ангелолози, и трите религии отреждат за ангелите централно място в своята космология, сред нас се появяват понаобикновени учени, гностици, суфисти, доста представители на азиатски религии. Ясно ви е, че дейността на агентите ни се е отклонила в драматични посоки. Спекулативните ангелологии са работа на група блестящи еврейски учени от 17 век, които се задълбочили в проследяването на родословието на нефилимските фамилии. Произхождах от семейство на католици и, възпитана в строга среда, не знаех много за доктрините на другите религии. Знаех обаче, че колежките ми в академията бяха с разнообразен произход. Габриела, например, беше еврейка, а доктор Серафина, навярно най. Емпирично настроената и най-скептичната от всички мои преподаватели, с изключение на съпруга и кратко, твърдеше, че е агностичка, за съжаление на мнозина от колегите си. Сега обаче за пръв път осъзнах изцяло диапазона от религиозни пристрастия в историята и канона на нашата дисциплина. Серафина продължи, нашите ангелолози изучават много задълбочено еврейските генеалогии. Исторически погледнато, еврейските учени газят не само подробни генеалогични сведения заради законите за наследството, но и защото разбират същественото значение да се проследи до корен. Историята на всеки, така че за сведенията да се правят препратки и те да се препотвърждават. Когато бях на вашата възраст и амбицирана да изследвам ангелологията до най-големи тънкости, изучавах еврейските генеалогични практики. Всъщност препоръчвам на всички сериозни студентки да научат тези методики. Те са извънредно точни. Доктор Серафина разлисти страниците и спря пред красиво изрисуван документ в рамка от златни листа. Това е генеалогията на родословното дърво на Исус, изработено през 12 век от наш учен. Според християнската. 193. Схема Исус бил пряк потомък на Адам. Тук имаме родословното дърво на Мария, направено от Лука, Адам, Ной, Сем, Авраам, Давид. Показалецът на доктор Серафина проследи линията надолу по схемата.
А ето тук е семейната история на Йосиф, проследена от Матей, Соломон, Йозефът, Зерубабел и така нататък. Подобни генеалогии са нещо обичайно, нали? Попита Габриела. Със сигурност беше виждала поне 100 такива генеалогии. Тъй като не бях имала досега опит с подобни текстове, реакцията ми беше съвсем различна. Разбира се, каза се Ерафина. Съществували са много генеалогии, проследяващи как кръвните линии съответстват на пророчествата на Стария Завет, обещанията, дадени на Адам, Авраам, Юда, Исей и Давид. Това, обаче, е малко по-различно. Имената се разклоняваха едно от друго и по този начин се създаваше огромна мрежа от родствени връзки. Изпаднах в някакво дълбоко смирение, като си представях как всяко име съответства на лице, което е живяло и умряло, молило се е и се е бълрило, навярно без изобщо да съзнава своята цел в по-необхватната мрежа на историята. Серафина докосна страницата, но кътят ѝ блестеше на спускащата се отгоре мека светлина. Стотици имена бяха написани са. Цветни мастила, множество от тънки разклонения, които излизаха от тънко стебло. След потопа синът на Ной, Сем, дава начало на семитската раса. Исус, естествено, произхожда именно от тази линия. От Хам започват расите в Африка. Ефет или, както сте научили миналата седмица от лекцията на доктор Рафаел, създанието, представящо се за Ефет, бил натоварен да стане родоначалник на европейската раса, включваща и нефилимите. Това, на което Рафаел не е наблегнал в своята лекция и което според мен е много важно за понапредналите студентки да разберат, е, че генетичната диаспора на човечеството и нефилимите е много по-сложна, отколкото на пръв поглед. Ефет създал множество деца със своята човешка жена, което довело до верига от потомци. Някои от тези деца били изцяло изполини, други били хибриди. Децата, които се родили от Ефет, т.е. от човека Ефет преди смъртта му, били абсолютно човешки. И така потомците на Ефет били човеци, изполини и хибриди. От свързването помежду им възникнало населението на Европа. 194. Толкова е сложно, обадих се аз, като се опитах да определя различните групи. Едва ли бих могла да се ориентирам. Вие сега установихте самата причина да се запазят тези генеалогични схеми, каза доктор Серафина. Без тях бихме изпаднали в същинска безизходица. Чела съм, че според мнозина учени кръвната линия на Ефет се е смесила с тази на Сем, намеси се Габриела и посочи клон от спекулативната генеалогия, като отдели три имена – Ебер, Натан и Амон. Тук, тук и тук. Наведох се по-ниско, за да прочета имената и попитах, как може да са сигурни. Габриела се усмихна, в поведението й кратко имаше нещо жестоко, сякаш бе очаквала моя въпрос, и отвърна, мисля, че съществува някаква документация, но фактически. Те не могат да са 100% сигурни. Именно за това се нарича спекулативна ангелология, обясни доктор Серафина. Но много учени вярват в нея, отвърна Габриела. Тя е достоверна и неизменна част от ангелоложката дейност. Със сигурност съвременните ангелолози не вярват в това, казах аз, опитвайки да прикрия вълнението, предизвикано от тази информация. Религиозните ми пристрастия бяха силни дори в момента и не приемах като доктрина подобно грубо разсъждение за рода на Христос по бащина линия. Схемата, която само преди секунди ми се беше сторила прекрасна, сега силно ме разтревожи. Идеята Исус да има кръвна връзка с наблюдателите е абсурдна. Може би, каза доктор Серафина, но има цял раздел от ангелоложките проучвания по този въпрос. Нарича се ангеломорфизъм и се занимава само с идеята, че Исус Христос изобщо не е човек, а ангел. В края на краищата фактът, че Дева Мария ражда, е пряка последица от посещението на ангела Гавриил. Габриела каза, мисля, че четох нещичко по въпроса. Гностиците също вярват в ангелския происход на Исус. В нашата библиотека има, или по-скоро, имаше стотици книги по темата, каза доктор Серафина. Мен лично не ме интересува кои са предците на Исус. Интересът ми е съвсем другаде. Ето. 195. Например, нещо, което намирам за крайно интригуващо, независимо дали е спекулативно или не, каза доктор Серафина и ни поведе към следващата маса, върху която беше отворена книга, сякаш в очакване да бъде разгледана от нас. Това е ангелология за нефилимите, която започва с наблюдателите, минава през семейството на Ной и се разклонява в големи подробности в управляващите фамилии на Европа. Нарича се книга на поколенията. Хвърлих поглед по страницата, следвайки родословната стълбица на имената, докато ангелологията минаваше през поколенията. Макар и да разбирах силата и влиянието на нефилимите върху човешката дейност, бях изумена, когато открих, че техните фамилни линии минават през почти всяко кралско потекло в Европа, капетингите, хабсбургите, стюартите, каролингите. Все едно четях историята на Европа по династии. Доктор Серафина каза, не можем да сме абсолютно сигурни, че в тези линии са проникнали, но има достатъчно доказателства, които да убедят.
повечето от нас, че големите европейски фамилии са били и все. Още са сериозно заразени с кръвта на нефилимите. Габриела се замисли над всичко, казано от Серафина, сякаш запаметяваше графика на датите за изпит или бях склонна да вярвам. Именно в това изучаваше нашата учителка, за да открие мотивацията и кратко да ни доведе до този странен текст. Накрая каза, но тук са дадени имената на почти всички благороднически фамилии. Всички ли са замесени в ужасите, които са увековечили? Така е, кралете и кралиците на Европа били нефилими, желанията информирали живота на милиони хора. Те пазили своята крепост посредством бракове помежду си, наследяване на титлата или първородство, а също и с брутална военна мощ, каза доктор Серафина. Кралствата им събирали данъци, роби, имоти и всевъзможно минерално и селскостопанско богатство, като атакували всяка група, която придобивала дори и най-нищожната степен на независимост. Влиянието им през средновековието било тъй несравнимо, че дори не ставало нужда да се крият, както едно време. Според сведения на ангелолози от 13 век съществували култове, посветени на падналите ангели, изцяло ръководени от нефилимите. Много от злините, приписвани на вещиците, обвиняваните почти винаги били. 196. Жени фактически били част от нефилимските ритуали. Те вярвали в преклонението пред предците и празнували завръщането на наблюдателите. Тези фамилии съществуват и днес. Всъщност, допълни доктор Серафина и погледна Габриела някак особено, почти с упрек, ние ги следим много отблизо. Специално тези фамилии са под наблюдение. Докато аз разглеждах страниците и виждах множество имена, нито едно от които не означаваше нищо по-особено за мен, ефектът от думите на Серафина върху Габриела беше силен. Както четеше имената, тя изведнъж отстъпи оплашена назад. Реакцията и кратко ми напомни как изпадна в транс от ужас, на което бях станала свидетел по време на лекцията на доктор Рафаел, само че сега Габриела изглеждаше на ръба на истерията. Грешите, каза тя и с всяка следваща дума гласът и кратко се извисяваше. Не ние ги наблюдаваме. Те ни наблюдават. След което се обърна и избяга от стаята. Гледах след нея и се чудех кое би могло да причини този емоционален изблик. Стори ми се, че е обезумяла. Обърнах се още веднъж към ръкописа и не видях нищо повече от една страница, пълна с фамилни имена, повечето от които неизвестни за мен, на някои от престижните древни фамилии. Беше също толкова обикновена, колкото всяка друга страница във всяка от историческите книги, които бяхме изучавали заедно, нито една от които никога не бе станала причина за подобно разстройство у Габриела. Доктор Серафина обаче изглежда разбра точно реакцията на Габриела. Всъщност от нейната увереност, с която оцени поведението на Габриела, долових, че нашата преподавателка не само бе очаквала от нея да се отдръпне от книгата, но и го бе предвидила. Като видя колко съм озадачена, доктор Серафина затвори книгата и я пъхна под мишница. Какво стана? Попитах изненадана както от държанието и кратко, така и от необяснимата постъпка на Габриела. Тъжно ми е да го кажа, започна доктор Серафина и ме изведе от стаята, но ми се струва, че нашата Габриела е попаднала в ужасна беда. Първият ми импулс беше да призная всичко на доктор Серафина. Бремето от двойствения живот на Габриела, както и облакът, заболил. 197. Дните ми бяха дошли прекалено много. Но тък му се кънех да заговоря и замълчах. Пред нас изникна мрачна фигура, която изплува от сенчестия коридор като демон с черно наметало. Задържах дъх, мигновено изгубила равновесие от това прекъсване. Само за секунда разгледах фигурата и установих, че това е силно заболена монахиня, член на съвета, с която се бях запознала преди месец в Атенеума. Беше застанала на пътя ни. Мога ли да поговоря за момент с вас, доктор Серафина? Монахинята говореше с нисък глас и фъфлеше, което тутък си ми се стори, за моя изненада, отблъскващо. Имаме някои въпроси по транспорта до Съединените щати. Успокоих се, като видях, че доктор Серафина прие присъствието на монахинята в крачка и я заговори с обичайния си авторитет. Какви въпроси могат да възникнат в този късен час? Всичко беше уредено. Съвсем вярно, отговори монахинята. Но искам да съм сигурна, че картините от галерията ще се транспортират до Съединените щати заедно с иконите. Да, разбира се, каза доктор Серафина и последва монахинята в салона, където голяма редица от сандъци и кутии очакваха транспортиране. Ще бъдат получени от наш познат човек в Нью-Йорк. Погледнах към сандъците и видях, че много от тях вече са маркирани за заминаване. Доктор Серафина каза, корабът потегля утре. Искаме само да сме сигурни, че всичко е тук и че ще стигне до пристанището.
и докато монахинята и доктор Серафина продължиха да разговарят за пратката и как, във все понатоварения график на корабите, напускащи френските пристанища, да осигурят евакуацията на нашите най-ценни предмети, аз се върнах в преддверието. Преглъщайки думите, които исках да изрека, си тръгнах в мълчание. Вървях през тъмните, каменни коридори, минах край празните. Класни стаи и опустелите зали за лекции, а стъпките ми отекваха в натръпчивата тишина, спуснала се над стаите още преди месеци. Атенеумът се оказа също толкова тих. Библиотекарките си бяха отишли, бяха изгасили лампите и заключили вратите. 198. Използвах моя ключ, беше ми го дала доктор Серафина в началото на работата ни, за да мога да влизам там. Докато отварях вратата и оглеждах продълговатото, потънало в сенки помещение, усетих някакво върховно облекчение, че съм сама. Не за пръв път изпитвах благодарност, че библиотеката е празна, често се озовавах там след полунощ и продължавах работата си, след като всички други бяха напуснали училището, но за пръв път бях дошла тук от отчаяние. По стените имаше празни лавици, тук-там е по някой полегнал том, оставен случайно. От двете страни се намираха сандъци с книги в очакване да бъдат преместени от училището на безопасни места из цяла Франция. Къде щяха да бъдат тези места, не знаех, но проумявах, че ще имаме нужда от много мазета, където да скрием подобна огромна колекция. Ръцете ми се разтрепериха, когато прегледах един от сандъците. Книгите бяха така безразборно събрани, че започнах да се притеснявам дали някога ще намеря книгата, за която бях дошла. След няколко минути търсене, при което паниката ми растеше с всяко разочарование, най-накрая намерих сандъка с оригиналните творби и преводите на доктор Рафаел Воко. Точно в стила на доктор Рафаел нямаше никаква система, по която да са подредени. Открих фолио, съдържащо подробни карти на различни пещери и пролуми, скици, правени по време на изследователски експедиции през планинските вериги в Европа, Пирините през 1923 година, Алпите през 1925 година, Урал през 1930 година и Балканите през 1936 година, заедно с страници от ръкопис, свързан с историята на всяка планинска верига. Разгледах анотираните текстове и свитъци с лекционни записки, коментари и педагогически напътствия. Гледах заглавията и датите на всяка от творбите на доктор Рафаел и установих, че е писал много повече книги и фолия, отколкото си бях представила. И въпреки това, след като отворих и затворих всеки от текстовете на доктор Рафаел, не намерих единствената книга, която се надявах да прочета, преводът на пътешествието на Клематис до пещерата на непокорните ангели не се намираше в Атенеума. Оставих книгите пръснати по масата и се отпуснах на един твърд стол, опитвайки се да се отскубна от обвилата ме пелена на разочарование. И сякаш контраст с усилията ми, очите ми се напълниха със сълзи, разтопявайки сумрачния Атенеум в някакъв. 199. Размит блед свят. Изтощена бях от амбицията си за напредък. В мислите ми тежко се беше загнездило чувството на несигурност в моите способности, за мястото ми в училището и за бъдещето. Исках да знам съдбата си, да я заключа в договор с печат, за да мога старателно да я следвам. И преди всичко друго, исках да имам цел и реализация. Самата идея, че не съм достойна за призванието си, че мога да бъда върната обратно на родителите си в провинцията, или че мога да не успея да си осигуря място сред учените, от които се възхищавах, ме изпълваше с ужас. Наведох се над дървената маса и зарових лице в ръцете си, затваряйки очи, и мигновено изпаднах в състояние на отчаяние. Не знам колко дълго съм останала така, но скоро усетих някакво движение в стаята, едва да уловима промяна в структурата на въздуха. Характерният парфюм на приятелката ми, ориенталски аромат на ванилия и смола, ми даде знак за присъствието на Габриела. Вдигнах очи и видях през завесата от сълзи неясно петно от ален плат, толкова лъскав, че приличаше на плащ с инкрустирани рубини. Какво става? Попита Габриела. Плащът, обсипан с скъпоценни камъни, се превърна, след като погледът ми се проясни, във веревно скроена купринена рокля без ръкави от материя, която сякаш се стичаше. Не можех да кажа нищо, освен да гледам в захлас. Неприкритото ми възхищение само раздразни Габриела. Тя се отпусна на един стол срещу мен и хвърли на масата обшита с маниста чантичка. Около шията и кратко имаше колия от шлифовани скъпоценни камъни, а ръцете и кратко бяха до лактите в дълги черни ръкавици за опера и прикриваха белега на едната и кратко ръка. В Атенеума бе станало по-хладно, но това сякаш не засягаше Габриела, дори и с тънката одежда без ръкави и прозрачните купринени чорапи кожата и кратко запазваше някакво топло излъчване, докато аз се разтреперих. Казвай, Селестин. Започна Габриела. Какво се е случило? Болна ли си? Нищо ми няма, отвърнах, като се съвзех, доколкото мога. Не бях свикнала да бъда обект на нейното любопитство, всъщност.
През последните седмици тя не проявяваше капчица интерес към мен, затова, надявайки се да отклоня вниманието от себе си, попитах, отиваш ли някъде? 200. На вечеринка, каза тя, без да отвръща на погледа ми, ясен знак, че ще се среща с любовника си. Каква вечеринка? Попитах. Няма нищо общо с нашите занимания и не би представлявало интерес за теб, каза тя, приключвайки всяка възможност за повече въпроси. Но кажи, какво правиш тук? Защо си толкова разстроена? Търсех един текст. Кой? Нещо, което да ми помогне за геоложките таблици, които съм се заела да направя. Още докато ги изричах, осъзнах, че думите ми ще прозвучат неубедително. Габриела погледна зад мен към книгите, които бях оставила на масата и като видя, че всичките са писани от доктор Рафаел Волко. Досети за целта ми. Дневникът на Клематис е в един екземпляр, Селестин. Току-що го установих, казах и ми се прииска да бях върнала книгите на доктор Рафаел в сандъка. Трябва да знаеш, че никога не биха държали подобен текст. Тук, на открито. Тогава къде е? Попитах аз и с всяка секунда вълнението ми все повече нарастваше. В кабинета на доктор Серафина. В трезора. Текстът на Клематис от първата ангелска експедиция съдържа много важна информация, каза Габриела и се усмихна самодоволно на предимството си. Местоположението му е тайна, известна на малцина. Значи си го чела. Казах аз и ревността ми за достъпа на Габриела до скрити текстове ме накара да загубя всяко чувство за предпазливост. Защо ти, която изглеждаш тъй малко ангажирана с нашите занимания, си чела Клематис, а аз, която съм подчинила всичко на каузата ни, не мога дори да го докосна. Тутък си съжалих за казаното. Мълчанието, което си бяхме наложили, беше неудобно примирие, но лицемерието ми позволяваше да продължавам работата си. Габриела стана, взема нистената си чантичка от масата и с неестествено хладен глас каза, мислиш, че разбираш това, което виждаш, но то е посложно. Отколкото изглежда. 201. Смятам за доста очевидно, че имаш връзка с по-възрастен мъж, казах. И подозирам, че и за доктор Серафина не е тайна. За миг реших, че Габриела ще се обърне и ще си тръгне, какъвто навик бе придобила, когато се почувстваше засегната. Вместо това тя застана пред мен в отбранителна поза. На твое място не бих говорила за това нито с доктор Серафина, нито с някой друг, каза тя. Най-накрая усетих, че съм в силна позиция и проявих упорство, и защо не? Ако някой разбере какво ти си мислиш, че знаеш, каза Габриела, голямо зло ще сполети всички ни. Макар и да не разбирах напълно значението на заплахата и кратко, настойчивият и кратко глас и неподправеният ужас на лицето и кратко ме поразиха и аз спрях. Бяхме стигнали до глуха линия, никой не знаеше как да. Продължи. Накрая Габриела наруши мълчанието. Не е невъзможно човек да се добере до описанието на Клематис, каза тя. Ако някой иска да го прочете, просто трябва да знае къде да го търси. Мислех, че текстът е в един екземпляр, казах. Не е, отговори Габриела. И аз не би трябвало да ти помагам да го намериш, особено след като очевидно нямам никакъв интерес от това. Но както изглежда ти май искаш да ми помогнеш. Срещнах вторъчение и кратко поглед и се зачудих какво ли би могла да има предвид. Ето предложението ми, каза Габриела и ме изведе от Атенеума в тъмното преддверие на училището. Ще ти кажа как да намериш текста, а ти, на свой ред, ще запазиш мълчание. Няма да споменаваш и думичка пред Серафина за мен, нито ще размишляваш за моите постъпки. Няма да говориш за идванията и излизанията ми от апартамента. До вечера ще остана малко навън. Ако някой дойде да ме търси, ще кажеш, че не знаеш къде съм. Искаш да лъжа преподавателите ни. Не, каза тя. Искам да запазиш мълчание. Но защо? Попитах. Защо го правиш? По чертите на Габриела плъзна едва да уловима умора, намек за отчаяние, което ме наведе на мисълта, че ще се разкрие пред мен и ще. 202. Признае всичко. Надеждата обаче рухна в мига, в който се появи. Нямам време за това, каза тя нетърпеливо. Съгласна ли си или не? Не беше нужно да отговарям. Габриела прекрасно ме разбираше. Готова бях на всичко, за да се добера до текста на Клематис. Редица от голи електрически кружки осветяваха пътя ни към средновековното крило на училището. Габриела се движеше бързо, високите и кратко топчета потракваха отривисто в непостоянния ритъм на стъпките и кратко и когато тя внезапно спря, аз се спънах в нея, останала без дъх. Макар и видимо раздразнена от моята непохватност, Габриела не произнесе нито звук. Вместо това се обърна към вратата, една от стотиците еднакви врати из цялата сграда, подобни по размер и цвят, без номера и табелки, които да показват на къде водят.
Ела, каза тя и погледна триъгълната арка над вратата, серия от рунещи се варовикови блокчета. Ти си по-висока от мен. Сигурно ще можеш да стигнеш до средата на камъка. Протегнах се, доколкото мога, и пръстите ми опипаха гръпавия камък. За моя изненада под натиска от докосването блокчето. Помръдна, леко се измести, плъзна се настрани и остави малък процеп. Както ми нареди Габриела, бръкнах вътре и извадих предмет от студен метал с размера на джобно ножче. Това е ключ, казах, държейки го изумена пред себе си. Откъде знаеш, че е тук? С него ще стигнеш до подземния склад на училището, каза Габриела и кимна да върна камъка на мястото. Зад тази врата има стълбище. Слизаш по него и ще се озовеш пред втора врата. Ключът е за нея. Тя е входът към личните стаи на семейство Волко, там се пази преводът на доктор Рафаел на текста на Клематис. Опитах да си спомня дали съм чувала за подобно място, но не можах. Логично беше, естествено, да сме си създали сигурно. Скривалище за нашите съкровища и това отговаряше на въпроса къде бяха складирани книгите от читалнята. Искаше ми се да попитам Габриела още нещо, да поискам да ми обясни подробностите за това скривалище. Но тя вдигна ръка, за да пресече всякакви въпроси. Закъснявам и нямам време за обяснения. Не мога да те заведа до книгата, но съм убедена, че твоето любопитството ще ти помогне. 203. Да намериш това, което търсиш. Отивай. И запомни, че когато свършиш, трябва да върнеш ключа на скришното му място и да не казваш на никого за тази вечер. И с тези думи Габриела се обърна и тръгна по коридора. Червената и кратко копринена рокля проблясваше на слабата светлина. Исках да я извикам да се върне, да ме насочи в подземието, но тя си бе тръгнала. Остана единствено лекото ухание на парфюма и кратко. Следвайки указанията на Габриела, отворих вратата и надникнах в мрака. На кука в горната част на стълбището висеше газена лампа с опушено от черния дим стъкло. Запалих фитила и вдигнах лампата пред себе си. Стръмно надолу водеха няколко стъпала от груб дялан камък. Всяка каменна плоскост бе обръсла с мъх, поради което имаше опасност човек да се подхлъзне. От влагата. На въздуха и мириса на плесен ми се стори, че се спускам стъпало след стъпало в избата на каменната къща на моите родители, едно необятно влажно подземие с хиляди бутилки от лежаващо вино. В долната част на стълбището открих желязна врата, залустена като вход към затворническа килия. От двете и кратко страни тръгваха тухлени коридори, които тънеха в почти непрогледен мрак. Вдигнах лампата, за да видя какво има наоколо. Там, където тухлите се рунеха, се гледах куп избелял на обработен варовик, камъкът, от който бяха изградени основите на нашия град. С ключа отворих с лекота вратата, така че единственото препятствие пред мен беше неистовото желание да се обърна и да изкача стълбите нагоре към познатия свят. Не след дълго стигнах до поредица от стаи. Въпреки че лампата не ми позволяваше да виждам съвсем ясно, установих, че първата стая е пълна със съндъчета с оръжия, лугери, Колт 45 и полуавтоматични пушки М1. Имаше кутии с медикаменти, одеяла и дрехи, нещата от които със сигурност щяхме да се нуждаем при по-продължителен конфликт. В друго помещение открих множество от същите съндъци, които бях видяла да пълнят фатенеума преди няколко седмици, само че сега бяха плътно закувани. Да се опитам да ги отворя без инструменти, щеше да е почти невъзможно. Продължих в мрака на тухления коридор. С всяка стъпка лампата ми натежаваше все повече и започнах да осъзнавам неимоверния мащаб на преминаването на ангелолозите в нелегалност. Не си бях представила колко усложнена и премислена е нашата. 204. Съпротива. Бяхме преместили под града всички необходими битови вещи. Имаше легла и преносими туалетни, водопроводни тръби и няколко малки газови печки. Оръжия, храна, лекарства, всичко ценно се намираше под Амонпарнас, скрито в ниши и тунели, издълбани във варовика. За пръв път разбрах, че започнеше ли битката, мнозина нямаше да избягат от града, а щяха да се преместят в тези подземия. След като разгледах няколко от тези килии, пристъпих в друго, издълбано в камъка влажно пространство, не толкова склад, колкото ниша, оформена в мекия варовик. Тук открих множество предмети, някои от които познавах от посещенията в кабинета на доктор Рафаел, и тутък си осъзнах, че съм се озовала в личните помещения на семейство Валко. Въгъла под тежък памучен брезент имаше отрупана с книги маса. Над пръшната стая се спускаше светлината от газена лампа. Намерих текста без особени затруднения, макар че за моя изненада той приличаше не толкова на книга, колкото на свитък от подвързани записки. С размерите на ръчно подшита брошура с обикновени корици. Беше нещо леко като пергамент, прекалено нематериално, помислих си, за да съдържа нещо важно. Отворих го и съгледах текста, написан на ръка върху прозрачен лист с мастилени петна, всяка буква надраскана върху хартията с неравномерния натиск на небрежна ръка.
Прокарах пръст по буквите, за да почувствам релефа на хартията и да изтрия праха от страниците и прочетох. Следното – записки по първата ангелска експедиция от 925 кслъх. От блажения отец Клемати Стракийски, преведени от латински и анотирани от доктор Рафаел Волко. Под тези думи, пресован в меката повърхност на страницата, се виждаше златният печат с изображението на лира, символ, който не бях виждала до тогава, но от този ден нататък щях да зная, че в сърцевината на нашата мисия. Притиснах брошурата до гърдите си, внезапно оплашена, че може да се изпари, преди да съм имала възможност да прочета съдържанието и кратко, и поставих лампата на пода точно върху едно малко поглако място в камъка, а после седнах до нея. Светлината падаше върху пръстите ми и като отворих още веднъж брошурата, различих ясно почерка на доктор Рафаел. Когато започнах да чета, текстът на Клематис ме плени още от първата дума. 205. Записки от първата ангелска експедиция през 925 г. след Христа от блажения отец Клемати Стракийски. Превод от латински и анотация от доктор Рафаел Вълко. Ай, благословени да са слугите на неговата божествена проницателност на земята. Девет дано Бог, който посе семената на нашата мисия, ги превърне в плодове. Втори, с нашите мулета, натежали от провизии, но с леки души, заради предстоящото, започнахме пътешествието си през провинциите на Елада, на юг от могъщата Мизия към Римска Тракия. Пътищата, добре поддържани редовни връзки, изградени от римляните, бяха знак за навлизането ни в християнски земи. И все пак, въпреки позлатата на цивилизацията, остава заплахата от разбойници. Много години са изминали, откакто за последен път стъпих в планинската родина на моя баща и бащата на неговия баща. Родният ми език сигурно ще ми прозвучи непознато, защото съм свикнал на езика на Рим. Тъй като започваме да изкачваме планината, аз се страхувам, че дори одеждите ми и печатите на църквата едва ли ще ни опазят, след като бъдем извън по големите селища. Моля се да срещаме по-малко селени, докато стигнем планинските пътеки. Не носим оръжие и не ни остава нищо друго, освен да разчитаме на благоволението на страниците. Трети, когато спряхме край пътя, преди да започнем изкачването на планината, брат Франсис, много ревностен учен, ми заговори за тързанията, които го измъчвали във връзка с мисията ни. Дръпна ме настрана и ми призна, че според него мисията ни е дело на тъмните сили, съблазън, с която непокорните ангели обсебват нашия разум. Безпокойството му не е изключение. Всъщност, мнозина от братята ни изразиха сдържаност относно експедицията, но признанието на Франсис вледени душата ми. Вместо да го разпитам за това негово. 206. Чувство, вслушах се в страховете му и разбрах, че думите му са още един знак на растящата умора от дирането. Отваряйки слух за грижите му, аз ги поех върху себе си, за да облегча натежалото му сърце. Това е бремето и отговорността на постария брат, но ролята ми сега е още по-забоносна, защото се готвим за нашето, със сигурност, най-трудно пътешествие. След като се отърсих от изкушението да споря с брат Франсис, смъка се катерих безмълвно през останалите часове на пътешествието. По-късно, в самота, аз се помъчих да разбера тързанията на брат Франсис и се помолих за напътствие и мъдрост, за да му помогна да преодолее съмненията си. Известно е, че в предишните експедиции учените са били съвсем далече от истината. Убеден съм, че това скоро ще се промени. И все пак фразата на Франсис «Братство на фантазиори» гнети мислите ми. И най-незначителният лъхна. Съмнение започва да разклаща непреодолимата ми вяра в нашата мисия. Чуди се обаче какво ли ще бъде, ако сме били безразсъдни в нашето усърдие. Как да сме сигурни, че мисията ни е в едно с Бога? Цялото недоверие, растящо в мислите ни, лесно се стопява обаче, когато разсъждавам за нуждата от нашето дело. Битката се води от поколения преди нас и ще продължи с поколения след нас. Трябва да насърчим нашите млади хора въпреки последните загуби. Страхът е нещо очаквано. Естествено е нещастният случай в Рунсесвайес, 10, който всички са изучавали, да занимава умовете им. И все пак моята вяра не ми позволява да се съмнявам, че Бог стои зад нашите действия, вдъхва живот на телата и духовете ни, за да се изкачваме все по-нагоре в планината. Ще продължа да вярвам, че надеждата скоро ще възкръсне сред нас. Трябва да имаме вяра, че това пътешествие, за разлика от последните грешни преценки, ще завърши с успех. 11.